27. След пристигането му в Хартуел предишния месец Майкъл беше научил много за семейство Девлин. Знаеше, че Ян Девлин и жена му Розали, която си падаше малко отшелник, както и най-малкият им син Джейми, живеят в Глейтс. Беше район с заможни домове в северната част на Хартуел. Въпреки цената си имотите в Глейтс не бяха номер едно в града. На крайбрежието в близост с дъсчената еспланада имаше няколко жилищни постройки, които струваха милиони. Вон Тримейн притежаваше една от тези апетитни плажни къщи, надвиснали над водата. Майкъл беше узнал достатъчно, за да му е ясно, че за Девлин е същински шамар да не е собственик на някой от тези домове. Ребека Девлин, единствената дъщеря, беше напуснала града преди 4 години, за да следва в Англия, и повече не се беше върнала. Кер Девлин, вторият син, живееше в пентхауса на семейния хотел Хартуел Гранд. Колкото до третия син Джак, той имаше хубава, но обикновена къща в Южен Хартуел. Най-големият, Стю, живееше в красив семейен дом на Джонсън Крик. Потокът се вливаше в Хартуелския залив от към южния му бряг. Ако човек не беше собственик на уникална къща с зрелищна гледка към океана и не възразяваше да замени дом с размерите на имение в Глейтс за сметка на местонахождението, купуваше имот на Джонсън Крик. Къщата на Стю Девлин беше повече, отколкото той се нуждаеше. Също така беше разположена на едно от отклоненията на притока и разполагаше с частен кей. Намираше се достатъчно далече от съседите, та ако някой произведе оръжен изстрел, той да не бъде чут. Което означаваше, че никой не знаеше за смъртта на Стю Девлин, докато омъжената жена, с която спеше, не си беше отключила дома му. Майкъл стоеше насред лъскавата кухня на Стю, докато товареха на количка вече опакованото тяло. Задният кухненски прозорец с изглед към потока беше опръскан с кръв. На пода, където беше убит Стю, също имаше кръв. Раните съответстваха на начина, по който бяха обучавани да стрелят полицейските служители. В участъка беше дошло анонимно обаждане, че Фреди Джаксън търгува с кокаин. Никой не беше виждал Фреди Джаксън вече от часове. Не се беше явил за смяната си, а автомобилът му беше намерен изоставен на около 3 км от къщата на Стю. Имаме издадена по спешност заповед за обиск. Джеф влетя в кухнята. Уенди я използвала. Открили са в апартамента на Джаксън 4 торбички кокаин и 10 000 в 100 доларови банкноти. По дяволите, процеди Майкъл. Изпълни го усещане за безсилие и гняв. При всички случаи Стю Девлин беше първокласен буклук, но заслужаваше да е зад решетките, а не мъртъв. 12 години, промърмори Майкъл. Какво? Попита Джеф и се намръщи. В Хартуел за последно е имало убийство преди 12 години. Преди да се премести, Майкъл беше направил своите проучвания. Макар в окръга да беше имало няколко случая на убийства, на Хартуел това беше спестено с години. Вероятно защото седалището на шерифството беше там, за да има повече налични помощник шерифи, които да патрулират заради многото прииждащи туристи. Колкото до тежки престъпления, в Хартуел беше имало случаи на физически и сексуални посегателства, голям процент от които дело на посетителите на града. Не беше извършвано убийство обаче вече 12 години. Не и до появата на Майкъл. Искахме да го подплашим, Джеф. Той потърка нервно тила си. Не биваше да се случва така. През годините съм ставал свидетел на много лоши неща. Никога не съм бил част от причината за тях. Джеф го погледна сърдито. Не, не го прави. Защото ако ти си виновен, значи аз съм виновен, а аз не възнамерявам да поема вината вместо Фреди Джаксън. Всичко, което ще кажа, е, че подценихме неговата природа. Предположението ми е, че е дошъл при Стю Девлин да получи уверения, и вместо това Стю му е заявил, че от полицията ще обискират жилището му за кокаин. Инсценировка. Имаше логика. Майкъл кимна и издиша бавно. Беше започнал да се изнервя. Превърнал се е в спънка за тях. Искали са да го разчистят от пътя си. На този етап е само теория, но допускам, че е точно така, отвърна Джеф. Трябва да открием ръсника възможно най-бързо. Някой толкова отчаян. Кой знае какво още ще предприеме. Първо трябва да съобщим новините на семейство Девлин. Джеф поклати глава. Мили Боже, трябва да съобщя на някого, че синът му е мъртъв, и после да го отведа в участъка за разпит. Щеше да е дълга нощ.
Майкъл последва Джеф навън от къщата и попита. Това първото ти убийство ли е? Първото, при което познавам жертвата. Джеф хвърли поглед назад към впечатляващия дом на Стю Девлин. Както изглежда, от семейство Девлин най-накрая са се опитали да прекарат погрешния човек. Дори така Стю пак беше жертвата, помисли си Майкъл. Нямаше да спре, докато не издиреше доказателствата, нужни му срещу Джаксън. После щеше да си послужи с тях, за да го погребе. Точно както на Иан и Розали Девлин щеше да се наложи да погребат своя син. 28. Убийство. Не напускаше мислите ми почти нито за миг. Убийство беше разтресло тихото ни крайморско градче. Никой не харесваше кой знае колко Стю Девлин. Аз лично се отвръщавах от него, задето беше нападнал Бейли. Но заслужаваше затворническа присъда, не два куршума в гърдите. Докато се трудех над кованата купа от сребро, която изработвах за стария Арчи, та да я подари на жена си Анита, купнеех за музика, която да заглуши мрачните ми мисли. Вместо това се помъчих да се съсредоточа върху купата. Стария Арчи беше от редовните клиенти на Купърс, откакто го знаех. Това важеше до преди 2 години, когато на приятелката му Анита беше поставена диагноза тумор на гръбнака. Той изостави пиенето и полагаше грижи за нея през последните и месеци на тази земя, както си мислехме. За радостен шок на всички Анита беше в ремисия. Щеше да прекара остатъка от живота си в инвалидна количка, но поне беше жива. Преди известно време Арчи беше забелязал Анита да оглежда една от ръчно изработените ми сребърни купи и поръча подобна заради предстоящата им годишнина. Щеше ми се работата да можеше да отвлече мислите ми от смъртта на Стю Девлин и последвалото изчезване на Фреди Джаксън, но не се случваше. Майкъл беше звъннал да ми съобщи за убийството на Стю, защото знаеше, че скоро целият Хартуел ще гръмне. Беше рязък по телефона. Тревожех се за него. Докато през последвалите дни всички други се скупчваха на групички и шепнеха, щом забележеха някого от семейство Девлин, Майкъл беше на лов за Фреди Джаксън. 2 дни след оповестяването на новините аз работех в ателието си, когато той се отби да ме види. Музиката гърмеше както обикновено и за пръв път от заминаването ми от Бостън видях Майкъл наистина да ми се ядосва. Навън се скита заподозрян за убийство, а вратата на магазина ти е отключена, докато ти си надула тук рок музика. Това не ти ли се струва малко безотговорно? Кресна ми. Костваше ми много да не се развикам в отговор. Но той изглеждаше, все едно не е спал от дни, а освен това ми крещеше само защото беше загрижен. Така че оставих да му се размине. Обещах да не слушам музика по време на работа, докато Джаксън не бъде открит. За да ми благодари, Майкъл ме целуна бързо по челото и ми обясни, че няма да се вясва често, докато не залови Фреди. Разбирах го, но се притеснявах. Помнех, че още като млад ученик Майкъл беше поемал прекалено много на плещите си. Цялото шерифство издирваше Фреди, но знаех, че Майкъл чувства залавянето му като своя отговорност. Вече бяха изтекли 7 дни от убийството на Стю. Вон играеше ролята на сянка за Бейли, на където и да се запътеше тя. Купър деше на Джес, сестра си Кат и племенника си Джои. Никой не вярваше Фреди да погне някого от нас преднамерено, но убийството ни беше стреснало здраво. Носеха се слухове на тема отношенията на Фреди с Девлин. Бяхме ги обсъждали в Купърс. Любимата ни теория беше, че Фреди е вършил множество незаконни неща за Стю, когато броеше за свой най-добър приятел. Когато е започнал да се чувства неспокоен заради присъствието на Майкъл в града, обърнал се е към Стю за помощ. Като се имаше предвид какъв подлец беше Стю, беше напълно възможно да му е дал да разбере ясно, че излезе ли някога на светло нещо, свързано с криминалните му занимания, не може да разчита на семейството. Но защо ще убива Стю? В тази част все още нямаше много логика. Рингтонът ми, песен на Лед Цепелин, огласи помещението, аз подскочих стреснато. Дявол го взел. Бях толкова изнервена. Оставих инструментите си, станах от високата табуретка и прекосих ателието до шкафа, върху който бях оставила телефона си. Беше баща ми. Здравей, поздравих. Звънеше всеки ден, откакто се разчу за убийството на Стю. Наред ли е всичко? Аз съм добре, камбанке. Аз... Чудех се дали в последно време си разговаряла с Майк. Намръщих се. Не. Той е заед да издирва Фреди. Ами, аз... Чуй, наясно съм,
че нещата между вас са усложнени, но току-що говорих с него и никак не ми прозвуча добре. Силно изненадана, аз си дадох миг да осмисля цялото съдържание на това изречение. Говорил си с Майкъл? Да. Колко често говориш с него? Далия, произнесе той с въздишка. Не обсъждаме теб. А като се случи, не е свързано с вашите отношения. Просто. Той няма читав баща, с когото да поговори. На линия съм, когато има нужда. Гърлото ми беше блокирано от вълнение. Боже, колко обичах баща си. Радвам се, че той има теб. Да, ами, струва ми се, че в момента се нуждае от нещо по-близко до дома. Изпълни ме тревога. Какво се случва? Отчаяни изтощене. Реших, че може би ще поискаш да провериш как е. Задъвках долната си устна и се втренчих в рисунка на мен, пратена ми от Ливай. Бях я сложила в рамка и я бях окачила на стената в ателието си. Беше ме облякал в костюм на супергерой. Дарак обясни, че напоследък Ливай се увличал от комикси. Ако Майкъл се нуждаеше от някого, с когото да поговори, а аз пренебрегвах това, за да предпазя себе си, тогава какъв супергерой бях. Доста скапан, промърморих. Какво? Примигнах и се изтръгнах от мислите си. Нищо. Съжалявам. Разбира се, че ще отида да проверя как е. Добре, а сега как си ти? Всички сме малко напрегнати. Предполагам, не сме очаквали нещата при Девлин да ескалират до убийство. Превърнало се в национална новина, отбеляза баща ми. Като става дума за популярна туристическа дестинация като Хартуел, убийството на сина на заможно местно семейство си струва да влезе в новините. Което само ще добави към стреса на Майкъл и Джеф. Хвърлих поглед към часовника. Беше 6 и без друго време да затварям. Като му звънна, той къде беше? Доколкото успях да преценя, в управлението. Добре. Ще тръгна натам още сега. Благодаря, задето ми звънна и ме предупреди. Няма проблем, камбанке. По-късно ще се обадя пак. Сбогувахме се и аз бързо разтребих и заключих. Беше началото на март и дните още бяха къси. Слънцето вече беше залязло, когато забързах към стария си мини купър. Шофирането до кметството беше кратко, но стигаше сърцето ми да заблъска очаквателно, задето щях да видя Майкъл. Кога щеше да изчезне това чувство? Спрях на паркинга в страни от сградата и използвах страничния вход, който отвеждаше до главната рецепция на шерифството. На бюрото нямаше служител, така че аз се качих по стълбите към офиса с отворен план. Джеф стоеше до машината за студена вода и говореше с Уенди. Двамата ме погледнаха и Джеф се насочи към мен, а синият му поглед ме обходи от глава до пети. Всичко наред ли е, Далия? Да, кимнах, разсейвана от оживения офис зад нас. Всички работят до късно, а? Имаме да залавяме убиец, а Ян Девлин и пиар маймуните му постоянно са ни залепени за задниците. Отговорът на Джеф беше формулиран изцяло от силни думи. Той направи физиономия. Съжалявам. Не дай. Справяш се отлично. Той ме огледа внимателно. Дошла си заради Майк. Някой трябваше да ме предупреди колко неловко ще бъде да говоря с бивш любовник за моя. Ами. За другия ми бивш любовник. Исках да проверя как е. Пратих го у дома, отсече Джеф. Не остана доволен, но не ми върши работа уморен. Нула. Не бях сигурна дали беше редно да ходя в апартамента на Майкъл дори при нормални обстоятелства. Определено не биваше да го правя, когато е изтощен. Макар да ме убива да го изрека. Устата на Джеф се изпъна в права линия. Трябва да отидеш да го видиш. Приема всичко това малко прекалено лично за моя вкус. Кимнах и прехапах устно разтревожено. И сме сигурни, че точно Фреди е застрелял Стю? Джеф само ме изгледа. Направих физиономия. Ясно. Цивилна. Не ми влиза в работата. Знаеш ли къде живее Майк? Не съм казвала, че ще ходя. И на двамата ни е ясно, че ще отидеш. После ми съобщи точния адрес на Майкъл. Благодаря, Джеф. Той кимна и направи крачка към мен. Приведе глава до моята. Той е добър човек, Далия. Съжалявам, задето не е възможно да съм аз, толкова съжалявам, че не мога да го опиша с думи, така че ако трябва да е друг, радвам се, задето е Майк. Ти заслужаваш това. Паднах в плен на прекалено много чувства. Не желаях благословията на Джеф, а той ми даваше именно това. Не търсех благословията на никого.
Исках да проверя как е Майкъл, да се уверя, че е добре, а после да се шмугна обратно в скривалището си. Звезда, звезда, звезда. Кутиите в ръцете ми съдържаха плоски питки с фалафел, салата и пикантен сос. Нямах представа дали Майкъл обича фалафел, но ги продаваха в деликатесния магазин срещу неговата сграда и миришеха божествено. Ако беше уморен, вероятно беше и гладен. Поех дълбоко дъх, докато се взирах в безупречно боядисаната в бяло врата. Можеш да го направиш, прошепнах сама на себе си. Приятелите се грижат едни за други. Почуках, преди да съм успяла да се саморазобедя. Няколко секунди по-късно чух стъпките му да приближават вратата. Веригата издрънча, после се превъртя ключът и той отвори, облечен в черна тениска, джинси, без колани по боси крака. О, и встрани от тялото си небрежно беше спуснал пистолет. Очакваш ли някого? Кимнах към пистолета. Не обичах оръжия. Баща ми държеше оръжие в къщата. Дърмът и Майкъл носеха оръжие заради работата си, така че бях свикнала с тях. Просто не ги обичах. Той примижа към мен и аз забелязах тъмните сенки под очите му и бледия оттенък на обикновено маслинената му кожа. Какво правиш тук? Донесох храна. Прекрачих прага и огледах модерния и лъскав интериор. Апартаментът имаше отворен план с френски прозорци, извеждащи на приземна тераса. В боядисаното в бяло помещение искреше светлина, която акцентираше върху светло-сивите лъскави шкафчета в кухнята и острова по край задната стена. В центъра на помещението беше разположена зоната за сядане, където Майкъл беше поставил черен кожен диван, кресло, стъклена масичка за кафе, съответстваща маса за телевизора и огромен телевизор с плосък екран. Вляво от мен врата извеждаше в тесен коридор, за който приех, че води към спалнята и банята. Също като в жилището му в Бостън и това беше лишено от женска намеса. Входната му врата се затръшна, а аз подскочих и се обърнах с лице към него. Фалафел. Размахах картонените кутии с храна за вкъщи. Вече съм ял. Изглеждаше и звучеше нетърпелив, когато прекоси помещението, за да остави пистолета си на кухненския плот. Отидох в управлението и Джеф каза, че си тук. Почувствах нервност и неловкост. Въздъхнах, оставих кутиите на масичката за кафе и сключих длани пред себе си. Майкъл спусна поглед надолу по тялото ми и после се върна върху лицето ми. Това не обяснява защо си тук. Исках да проверя дали си добре. Ами, както можеш да видиш, добре съм. Изчервих се, неподготвена за резкия Майкъл. Да си вървя ли? Той потърка лице с двете си ръце и изръмжа. Не. Потребността да му вдъхна увереност и да го утеша потисна несигурността ми. Направих крачка към него. Вината за всичко това не е твоя, Майкъл. Стореното от Фреди не е по твоя вина. От край време е бил подла малка гадина и щом е бил способен да убие Стю, значи винаги е било така. Майкъл кимна, а тъмните му очи се движеха по лицето ми. Остана смълчан за известно време. Когато най-накрая заговори, не изрече, каквото очаквах да чуя. Някога се прибирах у дома, след като се бях нагледал на ужасяващи неща, а Кирстен не искаше и да знае. Мисълта да се връща у дома при жена си, както винаги ме жегна жестоко, но аз се постарах да го прикрия. Не съм искал да я товаря с подробности, не бих и причинил подобно нещо, но имах желание да поговоря. Някак си да се отърва от всичко това. Пробвах няколко пъти, пъхах се до нея в леглото и правех опит да я достигна. Но тя ме отблъскваше. Оставах да лежа там и си мислех за теб. Въздухът помежду ни се сгъсти. Признанието му ме блъсна в гърдите като физическо стълкновение. Лежах и си припомнях всички случаи, когато бяхме седели в колата ми и си бяхме говорили. Разказвах ти за деня си в работата, за доброто и лошото, а ти ме слушаше. Наистина ме слушаше. А после обвиваше ръце около шията ми и прогонваше лошото от мен с целувки. Изражението му се пропи с болка. Никога не съм негодувал срещу теб, както през нощите, когато лежах до жена си и си пожелавах ти да беше там вместо нея, за да ме излекуваш с целувките си. Очите ми се напълниха със сълзи. Защото аз също си пожелавах да съм била там. Толкова силно. Толкова по-силно, отколкото бях в състояние да понеса. Майкъл предприе колеблива крачка към мен. Ако те помоля да легнеш с мен, ако те уверя, че няма да разчета нищо голямо в това, какво ще отговориш? Без да се колебая, прекосих помещението и посегнах към ръката му.
Топлите му силни пръсти обгърнаха моите, загрубелите им върхове потъркаха нежно меката ми длан. Без нито дума го оставих да ме отведе в спалнята и за един съвършен момент заглуших всичките си страхове, всичките си тревоги, за да успея да сторя нещото, от което се нуждаех най-силно. Да се погрижа за Майкъл. 29. Майкъл знаеше, че не Фреди Джаксън бе причината да се чувства по този начин. Да, беше негово задължение да издири долния мръсник и щеше да го стори. Беше твърдо решен. Потребността му да го залови обаче беше съпровождана от размисли за всички аспекти, в които се проваляше. С семейството си. С Далия. Откакто се премести в Хартуел, беше говорил с майка си едва няколко пъти и само като споменеше баща си, тя се затваряше в себе си. Боеше се, че когато вече не е в Бостън, баща му ще си възвърне старите навици, ще започне отново да излива пиянската си горчилка върху майка му. После идваше Далия. Майка ли искаше да прояви търпение? Обеща си, че ще го направи. Дълбоко в себе си обаче беше вярвал, че гигантският жест от негова страна да се премести в Хартуел ще пропука защитните пластове, наслоявали се около сърцето из години. Не се получаваше. Майкъл се проваляше в най-важното нещо, с което се беше захващал някога. Просто. Проваляше се. Докато въвеждаше Далия в спартанската си спалня обаче, забрави за всички тези окаяни несполуки. Възнамеряваше единствено да легне заедно с нея, да я усеща до себе си в тъмното, може би да се престори, че за няколко часа всичко е наред, за да успее да поспи. Не очакваше тя да спре до леглото, да се взре в него с тези свои преливащи от чувства сини очи и да прошепне. Нека се погрижа за теб. Майкъл нямаше да забрави начина на Далия да се погрижи за него до края на живота си. Ако това беше всичко, което щеше да получи от нея, беше убеден, че пак е повече, отколкото повечето мъже бяха получили някога от жена. Първо тя разсъблече и двама им, а после го помоли да легне на леглото. Надвеси се над него, фантазия от гладка кожа, големи гърди, тънка талия, пищен ханш, великолепни крака и тъмна коса, която се спускаше по гърба й. Налетите и гърди с штръкналите им зърна бяха така изкусителни, че той посегна към тях. Далия допусна докосването за около секунда, а после хвана ръката му и я притисна към завивките. «Позволи на мен», прошепна. Майкъл разбра какво означава това, когато тя започна да го докосва. Устните и ръцете й бяха нежни бавни откриватели, които се придвижваха по тялото му с ласки и опознаваха всеки сантиметър от него. Тя отдели толкова много време да го проучва, че майка ли имаше усещането как сърцето му ще се пръсне, толкова бързо биеше. Той простенваше в тъмното, мъчеше се да нормализира дишането си, а краката му шаваха неспокойно върху чершафите. Тазът му се оттласкваше към нея в силна потребност. Не изгуби търпение обаче, защото част от него не искаше тя да спира. Никоя жена не го беше обгрижвала, истински обгрижвала, по начина, по който го правеше Далия Макгуайър. Тя го пое в устата си и Майкъл отново се почувства като момче, напълно безсилен пред собствената си страст. Това е истински рай, помисли си, когато електричеството докосна задната част на бедрата му и основата на гръбнака му. Чуваше се да ръмжи дрезгаво името й, любящи думи, примесени с мръсоти, се откъсваха от устните му, докато обичаната от него жена го засмукваше, облизваше и поглъщаше. И после настъпи финалът. Беше така разтрисащ, експлозивен и феноменален, че за секунда той забрави къде се намира. Докато дишаше участено в тъмното, с гърди, повдигащи се и спускащи се, все едно бе пробягал маратон, в ушите му кънтеше собственият му вик на облегчение. Тялото му се преля с матрака в безгранично удовлетворение, а крайниците му потреперваха леко. Далия. Наложи си да отвори очи и я видя да се връща от банята. Кожата й сияеше на лунната светлина, просмукваща се през прозорците. Боже, толкова беше красива. Красива не само външно. Притежаваше всички нива на красота, които беше възможно, така задълбочена и цялостна, че струеше от нея. Защо тя не успяваше да го съзре? Далия се настани до него на леглото и той имаше желание да я докосне, да се отплати, но беше уморен. От дни не беше задрямвал за по-дълго от час. Отне му сериозни усилия, но все пак вдигна ръка към нея. Ше-ше-ше-те, прошепна тя и я върна обратно на матрака. Заспивай, Майкъл. Аз съм тук. Тя опря глава в гърдите му, плъзна ръка върху корема му и сгуши мекото си тяло до неговото.
Закрилен от нея, очите му се затвориха по собствена воля и блаженството на съня го пое в дълбините си. 30. Лежах будна с часове, боях се да помръдна, за да не обезпокоя Майкъл. Той беше така изтощен, сякаш на плещите му тежеше целият свят. И аз знаех, че тревогите му не са свързани единствено с Фреди. Беше ми ясно, че аз можех да бъда винена най-много за неговите тегуби. Което беше причината да му предложа единственото, на което бях в състояние. Това беше моят възможен начин да го обичам, без никога да го изрека. Осъзнах, че не му го бях казвала, и очите ми запариха от сълзи, както лежах притисната до него. Никога не му бях казвала, че го обичам. Но той го знаеше. След тази вечер нямаше как да не го знае. Бях отпуснала глава на гърдите му, а те се повдигаха и спускаха на равномерни интервали. Погледнах нагоре към лицето му, но то беше отчасти извърнато. Взрях се в челюстта му, в наболата му брада, още можех да почувствам гъделичкането и върху пръстите и устните си. Бях наредила безброй целувки по красивото му лице, бях опознала всяка негова извивка също като слепец, бях го запечатала в съзнанието си завинаги. Кожата му беше гладка и топла под мен. Устните ми се бяха придвижвали по издатините и вдлъбнатините на масивните му мускули. За кратко бях така погълната да го опознавам. Всичко останало отстъпи назад и аз се посветих на приключението, предлагано ми от неговото тяло. Бях целунала мъничкия белег дясно горе на ребрата му, където момче беше ударило 14-годишния Майкъл с счупена бутилка. Плъзнах върховете на пръстите си по белег над лявото му коляно, който не бях виждала преди. Въпросът се беше поколебал на устните ми, но тази вечер моето любопитство беше без значение. Важен беше Майкъл. Близкото усещане за него в устата ми отекваше ниско в корема, подобно на поредица вълнички. Паниката обаче започна да надделява, страхът, че независимо от думите му Майкъл ще приеме любенето ми за нещо повече от онова, което беше, ставаше всепоглъщащ. Имах желание предлаганото от мен да е нещо алтруистично, но то в крайна сметка винаги се оказваше себично. Вдигнах бавно глава, уплашена да не го събудя, и погледнах към червените цифри на дигиталния му будилник. Беше малко след 3:30. Еха! Бяха изминали часове. Добре. Това беше добре. Майкъл имаше нужда от сън. Не можех да съм тук обаче, когато се събудеше на сутринта. Внимателно вдигнах ръката, която беше прехвърлил през мен, и се оттласнах надолу, така че да я положа на леглото до него. Въздъхнах облегчено, задето не се беше събудил, и се постарах да стана от леглото, без да разтрисам матрака прекалено много. Движех се възможно най-тихо, взех роклята, обувките и бельото си и се придвижих на пръсти до дневната. Примигнах на осветлението, оставено включено от Майкъл, и се заех да се облека. Докато се намъквах в бельото си, чух подът в спалнята да проскърцва и стомахът ми се приметна. Посегнах към обувките си с препускащо сърце и треперещи пръсти, но после спрях. Нямаше да му избягам като някоя страхливка. Майкъл беше буден. Значи трябваше да се изправя лице в лице с него. Пригладих дрехите и косата си, с боси крака, но поне облечена, и в следващия момент той беше на прага. Беше си дал време да нахлузи долнище от анцук. Сънят в тъмните му очи мигом изчезна, щом осъзна, че си тръгвам. Обвинителното му изражение ми казваше всичко. Просто се канеше да се изнижиш. Гласът му още беше дрезгав. Като след пиянско преспиване за една нощ. Поклатих глава, огорчена, задето си го мислеше. Не, Майкъл. Но все пак си тръгваше. Той влезе в дневната и скръсти ръце пред гърдите си. Постарах се да не бъда разсейвана от цялата тази прелест пред мен, но не беше лесно. Тялото ми още беше напрегнато като струна заради незадоволеното желание. Отстъпих назад и бутнах една от обувките си. Сведох очи към тях, а после ги вдигнах към Майкъл и установих, че ме наблюдава с гневно разочарование. Аз реших, че ще е по-добре, ако ме няма сутринта. Защо? Попита той. Защото знаеш, че аз вече нямам съмнение колко ме обичаш. Паника скова гърлото ми. Кажи ми, че не ме обичаш, настоя отново Майкъл. Поклатих трескаво глава с силното желание да изчезна. Наведох се и посегнах към обувките си, но Майкъл ме стисна за ръцете. Изплаках, като ме дръпна нагоре, а неговото лице представляваше маска на яростта. Кажи ми, викна и ме разтресе леко.
защото, ако този път побегнеш, без да ми разясниш цялата тази каша. Искам истината, Далия. Пусна ме, но аз още усещах топлината от хватката му. Искам да науча истинската причина да не бъдем заедно. Ако не ми дадеш поне това, чувствата ми към теб ще се променят. Ще се изопачат и ще помрачнеят, и вече няма да я обич. Мисълта да не бъда обичана от Майкъл, караше дъха ми да пресеква. Кажи ми, заумолява той. Няма да разбереш. Тогава ме накарай да разбера. Запрепъвах се назад и по-скоро паднах на дивана, отколкото да седна. Помниш ли? Прошепнах. Помниш ли онзи ден с Дилан? Аз се мъча да не го допускам. Но това е един от най-живите ми спомени. Пфу, дланите ми се потяха, толкова бях нервна. Просто го направи, подкани Майкъл до мен. Седяхме в колата му пред нашата къща и се канехме да осъществим плана си да разкрием пред Дилан чувствата си един към друг. Че с Майкъл ще бъдем заедно. Реших, че аз ще бъда тази, която ще съобщи на малката ми сестра. Бях намислила да й позвъня и да й кажа, че искам да поговорим, да я попитам къде иска да се срещнем и Майкъл да ме остави дискретно на уговореното място. Докато аз бях без кола, защото моята беше запратена на гробището за автомобили, сестра ми имаше своята очукана стара трошка, така че можеше да дойде навсякъде. Набрах номера на Дилан, почерпила сили от насърчителното изражение на Майкъл. Боже, сърцето ми бие толкова бързо, а се обаждам само да уговоря срещата, прошепнах. Той стисна ръката ми и аз преплетох пръсти с неговите. С сестра ми вероятно щяхме да преживеем временно охладняване, но веднъж щом осъзнаеше колко са дълбоки чувствата ми към Майкъл, щяхме да се оправим. Това не беше някакъв глупав флирт. Един ден, и знаех, че това е самата истина, щях да бъда майка на децата на Майкъл Саливан. Здравей! Дилан вдигна. Здравей, заекнах изненадано, защото бях потънала в размислите си за Майкъл. Къде си? Шофирам към вкъщи. Въздъхнах. Не бива да отговаряш на телефона си, докато шофираш. Царица съм да изпълнявам много неща наведнъж. Знаеш го. Като дочух милата бодрост в тона й, се намразих заради намеренията си. Чуй ме, Дил, трябва да поговорим. Искаш ли да се срещнем някъде? Нямах желание да го правя у дома, където мама може да тикне носа си. Звучиш много сериозно. Какво има? Да се срещнем лице в лице. Добре, проточи думата тя, а в тона й се долови рязкост. Защо имам усещането, че няма да ми хареса това, което имаш да ми кажеш? Дилан. Лоши новини ли са? Хе-ме. Да и не. Сложно е. За какво става дума? Дилан, да се срещнем, става ли? Не, отсече тя. Мразя подобна драматичност, Далия. Просто ми кажи какво има. Вече ме разтревожи сериозно. Честна дума, че това не е нещо, което искам да ти кажа по телефона. Мама добре ли е? Ами татко? Разбира се, че всички са добре. Тогава ми кажи. Кресна тя. Дилан. По дяволите, Далия, щом всички са добре, каквото и да имаш да ми казваш, не може да е чак толкова лошо. Просто изплюй камъчето. Срещам се с Майкъл, изстрелях. Майкъл стисна ръката ми и аз вдигнах очи към него. На лицето му се бяха изписали изненада и объркване и аз повдигнах безпомощно рамене. Дилан беше замълчала. Дил. Моят Майкъл. Избликът на възмущение мигом потуши чувството ми на вина. Формално погледнато, той е моят Майкъл. Бяхме приятели, преди вие да започнете да излизате. Кучка. Писна тя и аз потрепнах. Известно ти е какво чувствам към него. И просто така разкаянието ми изхвърча през прозореца, когато загърбих цялата болка и несигурност. Не, ти знаеше какво чувствам аз към него и все пак го покани на среща. Майкъл пусна ръката ми и се облегна на седалката на шофьора с изръмжаване. Да бе. Изсумтя тя. Не е вярно. Не бих постъпила така. Напротив и го направи. Как е възможно да ми крещиш, когато ти си сгрешилата? Тя зарида и разкаянието ми долетя обратно. Дилан? Не. Тя се беше върнала обратно на крещенето. Скъса с мен, за да бъде с теб ли? Кълна се. Ужасеният и пронизителен писък изпълни ухото ми. Последва го оглушително свирене и смразяващ кръвта грохот, нещо като изстрел, но далеч по-силно, а после трясъкът от струшени стъкла.
И после нищо. Мъртвешка тишина. Сърцето ми спря. Дилън. Сърцето ми заби отново, препускаше с такава скорост, че не успявах да си поема дъх. Дилън. Какво стана? Очите на Майкъл бяха станали кръгли от тревога. Лицето ми се сбърчи. Тя. Случи се нещо. Какво се случи? Майкъл, трябва да я намерим. Мисля, че катастрофира. Все още можех да почувствам изпълнилата ме паника, щом осъзнах, че Дилън е катастрофирала. Както седях в апартамента на Майкъл и усещах погледа му върху лицето си, този спомен се преля в друг и после в друг. Да се намирам около Дилън, почти ме трансформираше в бито пале. Мразех това чувство. Вината ме принуждаваше да се примирявам с него. Сестра ми лежеше в болничното легло, отправила обречен взор към тавана. През последните 8 седмици беше постъпвала и излизала от болница вече няколко пъти. Мога да донеса нещо различно за четене. Размахах във въздуха историческата романтика, която тя беше определила като нереалистичен цинизъм. Какво искаш да ти чета? Тя стегна челюст. Нещо, с което да намеря връзка. Като например, за момиче, чиято сестра го предава, кара го да катастрофира и това го оставя с параплегия. Да чувам горчивината и омразата в тона й, болеше, но аз го понасях стоически. Животът на Дилън беше променен безвъзвратно след катастрофата преди 2 месеца. Не беше в състояние на параплегия, но гръбначният и стълб беше тежко увреден и щеше да отнеме месеци мъчителна терапия, за да проходи отново. Никога нямаше да притежава силата си отпреди. Без да споменавам за няколкото счупени ребра, натъртената ключица и доста сериозното мозъчно сътресение. Ненавистно ми бе, задето аз бях причината да не следи внимателно пътя, но не беше моя вината, че шофираше и говореше по телефона. Не съм я карала да вдига, и тя беше тази, която настоя да говоря. Чувствах се виновна заради Майкъл. Винях себе си за последвалата депресия на Дилън. Бях убедена, че ако това се беше случило, без да е научавала за нас с Майкъл, би го понесла по-добре. Сестра ми беше бясна и имаше право. Но също така сякаш се беше предала. Кога е следващата назначена терапия? Отминах последния и коментар. Винеше мен. Схващах го. Щяхме да го преодолеем някак. Утре. Тя извъртя глава върху възглавницата. Ще присъстваш, нали? Или защото се нуждаеше от мен, или защото искаше да ме държи настрана от Майкъл, но Дилън настояваше да съм на нейно разположение възможно най-много. Единственото време, което не прекарвах с нея, беше като имах часове. Бях си сложила обаче отделена рингтон за Дилън и мигом знаех, ако е тя. Преподавателите ми проявяваха разбиране и ми позволяваха да приемам обажданията. Постоянните изисквания бяха изнурителни, но аз гледах на това като на част от моето покаяние и се надявах, че изправили се на крака, ще се почувства по-добре. Може би като се случеше, мама също щеше да ме остави на мира. Дилън ни беше разказала всичко, така че тя ме винеше точно колкото Дилън. Дори не беше в състояние да погледне Майкъл. Чувствах се ужасно, защото това предизвикваше проблеми между нея и татко, а знаех, че отношенията им вече и без друго бяха обтегнати заради пари. Имахме застраховка, но тя не покриваше всички сметки на Дилън. Макар тя да беше говорила по телефона и да не беше внимавала, камионът, блъснал се в нея, беше минал на червено. Мама и татко говориха с адвокати и изискваха да бъдат изплатени щети. Слава Богу, братята ми и сестра ми нямаха проблем с мен. Айдърмът харесваше Майкъл, така че се погаждаха добре. Татко пък си беше татко. Подкрепяше ме. Помъчи се да ме убеди, че нищо от това не е по моя вина, но не можеше да промени как се чувствам. До вечера ще се виждаш ли с Майкъл? Попита Дилън. Вбесяваше я, задето автомобилната и злополука не ме беше накарала да скъсам с Майкъл, макар че в негово присъствие беше сладка като мед. Цялата язвителност беше запазена за мен. Но аз бях в състояние да го понеса, напомних сама на себе си. Да, отговорих. Вече правихте ли секс? Дилън. Тя ме изгледа сърдито. Какво? Каза ми, когато започна да правиш секс с Гари. Наясно си, че това е различно. В очите й проблеснаха сълзи и тя отмести поглед. Ще приема това за да. Въздъхнах. Не сме правили секс. Не ни оставаше време. Като се видяхме, обикновено прекарвахме часове да разговаряме в колата му.
Той мразеше апартамента си в Южен Бостън и не ми позволяваше да припаря до него. Освен това Майкъл не искаше първия ни път да е в колата. Мен не ме беше грижа къде ще го направим. Желаях го. И тази вечер беше нашата вечер. Бях го решила. Дори бях купила секси бельо, за да го изненадам. Чувството на вина задушаваше вълнението ми обаче. Дилан лежеше в болнично легло, докато аз кроях планове как да съблазня гаджето си. Хубаво. Тя прочисти шумно гърло. Ядосана си, че съм с Майкъл, или че не лежа в болничното легло вместо теб. Престраших се да попитам. Не бих пожелала такова нещо и на най-големия си враг, отговори тя. Потрепнах. Значи още е заради Майкъл. Тя мълча толкова дълго, че не очаквах да заговори. И после. Той е първият, с когото поисках да преспя. Не съм сигурна дали го обичах. Но го желаях. Завъртя глава да ме погледне. Ако не лежах тук, можех да съм там, навън, и да прави решението му да избере теб по-трудно, като му напомням колко съм страхотна. Вместо това съм инвалид, когато няма да пожелая никой момче. В думите имаше толкова много замразене и ми се наложи да си напомня как тя още не е на себе си. Не си инвалид. Отново ще можеш да ходиш и ще се случи по-бързо, ако се бориш. Не заради мен. Не заради лекарите. Бори се заради самата себе си. Поех рязко дъх и се изправих. Тя проследи движението ми. А като проходиш и излезеш от тук, не мога да те спра да преследваш Майкъл, ако го искаш. Но ще ти кажа нещо, което не съм казвала дори на него. Обичам го, Дилан. Толкова го обичам, че дъхът ми спира. Сълзи замъглиха очите ми. Трябва да го знаеш, защото също така трябва да ти е известно, че в противен случай никога не бих допуснала между нас да застане мъж. Запознах се с него, преди да знам кой е той Загари, и от тогава някак сме свързани. И двамата бяхме доста объркани заради обстоятелствата и съжалявам, задето ти се озова насред всичко това. Приближих леглото й, като забелязах брадичката й да трепери от вътрешни преживявания. Обожавам те. Съжалявам, задето те нараних, и съм готова почти на всичко, за да се изкупя пред теб. Но да се откажа от Майкъл, би било като да си отрежа ръката. По бузите й се затъркаляха сълзи и аз се изпълних с надежда. Протегнах ръка към нея, но надеждите ми умряха, когато тя завъртя глава. Уморена съм. Отпуснах ръка и кимнах. Напуснах болничната и стая с натежало сърце. Звезда, звезда, звезда. Часове по-късно потребността ми да се потопя в Майкъл беше по-силна от всякога. Той спря колата на тъмния пуст паркинг до гората, а аз му се нахвърлих на мига. Той се засмя срещу готовата ми да го погълна суета, с ръце, здраво стиснали ме за кръста, и прекъсна целувката с задъхан смях. Няма здравей, скъпи, как беше денят ти? Поклатих глава, защото цялото ми тяло вибрираше от желание. Чувствах се почти трескава. Желая те. Майкъл изръмжа. Мамка му, знаеш, че аз те желая, но не в колата. Тогава в твоя апартамент. Вече ти казах, че това място е абсолютна дупка. Няма да те водя там. Договорът ми изтича скоро, ще наема по-хубаво жилище и ще можем да ходим в него. Присвих очи. Да не би да не ме желаеш. По изражението му пролича, че не може да повярва на ушите си. Наясно ли си колко студени душове ми се е налагало да вземам през последните 2 месеца? Всъщност, повече от 2 месеца. Вдигна дясната си ръка. Сближих се с дясната си ръка повече, отколкото като бях на дървен тинейджер. Прехапах устна, за да не прихна, но не се получи. Тогава хайде да правим секс. Осеях лицето му с целувки. Далия. Чукай ме. Хватката му върху хълбоците ми стана болезнена, а лицето му притъмня от желание. Първият път не искам да те чукам, произнесе с дрезгав глас. Искам да се любя с теб. И не в колата ми, а в хубаво легло и на хубаво място, защото ти го заслужаваш. Боже мой, беше ли възможно да е по-съвършен? Целунах го с цялата любов, таена в мен, която още не бях изразила гласно. Тази вечер щях да му го кажа. След като се любим в колата, щях да произнеса в ухото му тези 2 думи. Далия. Майкъл прекъсна целувката. Владяваш ме. Знаех, че го правя. Усещах ерекцията му да се впива в дупето ми и преднамерено го потърквах в нея. Той просъска и впи пръсти в кръста ми. Въпреки насладата и потребността, белязали чертите му, все така долавях съпротивата му.
В това да изкушавам Майкъл Саливан, имаше нещо изключително секси. Споделяхме бавни и чувствени целувки, които сякаш продължаваха цяла вечност. Но това не стигаше да пречупи волята му. Реших да вкарам в действие тежката артилерия, пуснах го, стиснах ръба на пуловера си и го изхлузих през глава. Тежките ми гърди се разлюляха при това ми движение и Майкъл замръзна под мен. Прикова пламналия си поглед в гърдите ми, които бяха частично скрити от сатенен сутиен в изумрудено зелено, създаден по-скоро да мъчи сетивата, отколкото за подпора. Харесва ли ти? Прошепнах. Купих го специално за теб. Отговорът на Майкъл беше да обгърне гърдите ми с длани. Те преляха от тях и той се втвърди още под мен. Харесвам. Обожавам циците ти, промърмори той, напълно омаян от тях. Ухилих се. Нима. Взря се в очите ми и започна да ги мачка, с което ме накара да проплача от насладата между бедрата си. Мислех си да свърша доста мръсоти и с твоите цици. Покрих дланите му със своите и стиснах, като отърках устни в неговите. Разкажи ми. И той го стори. С цветисти подробности. Бях толкова възбудена, че почти бях изгубила разсъдъка си. Направи го, настоях срещу устните му. Майкъл. Устата му се долепи до моята и погълна молбите ми с влажни целувки, които накараха кожата ми да се възпламени. Пръстите му заопипваха за копчето на джинсите ми. Да. Мини на задната седалка. Не беше нужно да ме подканва два пъти. Надигнах се и се строполих на задната седалка без грам грация. Майкъл беше прекалено едър, за да се промуши между предните седалки, така че докато аз изхлузвах джинсите си, той излезе навън и отвори задната врата. Изсмях се развълнувано, когато влезе и хлопна вратата след себе си. Обвих ръце и крака около него, а той ме целуваше страстно и ненаситно, докато пръстите му издирваха за купчалката на сутиена. Откупча го и прекъснахме целувката, за да го сваля. В следващия момент устните и езикът му бяха върху гърдите ми и той вмъкна длан под бикините ми, за да потърка клитора ми. О, Боже! Вкопчих се в тениската му, защото исках да почувствам неговата кожа. Той схвана посланието и я съблече рязко. Съзряла решимостта му да ме изтезава, аз плъзнах ръка между нас и свалих ципа му. Сега, Майкъл, готова съм. Само усещаш, че съм готова. Пъхнах ръце под джинсите му и обгърнах твърдите му задни части с длани, като заедно с това смъкнах боксерките и джинсите, така че освободих члена му. Имам нужда от теб. Вгледах се дълбоко в очите му. Напротивозачатъчни съм и съм чиста. Ти? Той преглътна с усилие и кимна. Тогава проникни в мен. Изражението му беше белязано от страст, когато стисна едното ми бедро. С другата ръка се подпря и се надвеси над мен. Беше горещ и пулсираше срещу кожата ми, а аз се върнах към деня ни в тъмната стайчка. Купнеехме толкова силно един за друг, че беше цяло чудо как бяхме издържали до сега. Майкъл. Боже, обожавам, като изричаш името ми. Притисна се напред към влажната ми. Телефонът ми зазвъня и изпълни колата с силна музика. Ние замръзнахме един срещу друг. Беше рингтонът на Дилан. И Майкъл знаеше това. Издаде гърлен звук на неудовлетвореност и главата му увисна. Очите ми се напълниха с сълзи заради поредното осуетяване и когато телефонът ми замълча само за да зазвъни отново, прошепнах. Налага се. Той вдигна глава. Тя знае ли, че си с мен? Кимнах, а сълзите ми заплашваха да бликнат. В такъв случай не мислиш ли, че е възможно да ни прекъсва умишлено? Кимнах. Тогава може би няма да е проблем това обаждане да го пропуснеш. Стиснах здраво очи и сълзите потекоха по бузите ми. Не мога. Колкото и да го исках, не бях в състояние. Устните на Майкъл докоснаха мократа дире на бузата ми. Знам, прошепна нежно и се надигна. Толкова много го обичах. Съжалявам. Той потърка бедрото ми, за да ме утеши. Разполагаме с цялото време на света, скъпа. Признателна и убедена, че той е прав, бързо се изправих и се протегнах към чантата си отпред. Мобилният ми телефон все така звънеше. Отговорих с надеждата, че не звуча прекалено задъхано. Не беше Дилан. Беше майка ми. Това обаждане промени живота ми завинаги. Неочаквано Дилан беше развила инфекция и аз бях нужна в болницата. Влоши се толкова бързо, че почти не беше реално. И беше така слаба. Емоционално, както и физически. Инфекцията надделя и се стигна до органна недостатъчност.
Няколко дни по-късно с съгласието на майка ми и баща ми изключиха животоподдържащата апаратура. Скръбта затегна хватката си около ребрата ми и ме смаза. През повечето дни успявах да я контролирам, но напоследък усещането, че се намирам в мен и ме, се беше завърнало. Взирах се в Майкъл. Той беше заел креслото срещу мен и чакаше търпеливо да заговоря. След смъртта на Дилан, след като майка ми се нахвърли срещу мен, обвини ме и ми заяви, че е трябвало да бъда аз, отблъснах всички. В това число и Майкъл. Винях те. Думите се изтръгнаха от недрата на дълбоко заровен срам. Когато тя умря, мразейки ме, аз винях теб. Винях те, задето си излизал с нея. Задето сложи началото на всички тези събития между нас двете. Призля ми от съсипания израз на лицето му. Знам, че вината не е твоя, побързах да го уверя. Сега не те обвинявам. Но по времето, когато още не виждах ясно, го правех и заради това те отблъснах. Ти беше идеален с мен. Като се обърна назад, чудя се как така някой може да е такъв късметлия, та да срещне човек като теб. Не мога да повярвам, че те винях и те отблъснах така. Обърсах ядосано сълзите си. Не те заслужавам, Майкъл. Той поклати глава в знак на несъгласие. Заради това ли аз съм тук, а ти си там? Защото мислиш, че не ме заслужаваш? Снижих очи. Не е само това. Тогава какво е? Кажи ми. Видях сестра си в стаята ни точно преди злополуката. Седеше пред туалетката си, гримираше се и двете се смеехме за всичко и за нищо. Постави на ревера на сакото си брошката в форма на розичка, изработена от мен, и ми се усмихна мило. Така млада и жива. С целия и живот пред нея. Едно глупаво телефонно обаждане промени това завинаги. Ти си всичко, което ме прави щастлива, признах. Далия. Той се размърда, сякаш да приближи към мен, но аз го спрях с жест. Ако си позволя да съм толкова щастлива, тогава се боя, че всичко, което си мисли майка ми, всичко, което си мислеше Дилан за мен, ще се окаже вярно. Тя държеше на теб, а тогава аз не исках и да знам, Майкъл. Исках те толкова много, че нищо друго нямаше значение. Убедих сама себе си как тя ще прости и ще забрави, и всичко ще бъде наред. Дори когато лежеше в болничното си легло, аз негодувах задето ме мрази, че съм с теб. Беше накарала и майка ми да ме мрази. И аз я винях за това. Онази вечер, когато бяхме на път да правим секс в колата ти, аз помислих, че звъни, за да ни прекъсне, за миг, за част от секундата, себично си пожелах тя изобщо да не съществуваше. Боже, Далия. Тя е мъртва. Няма я. Аз съм още тук. Но може би ако живее усъкътен живот вместо пълноценен, където и да е, тя ще знае, че я обичам повече, отколкото обичам себе си. Умря, без да го знае, и сега някак си трябва да й го покажа. Той се взираше в мен напълно изгубен, а покъртителната ми реч кънтеше около нас. Потърка брадата си и сведе глава. Сега вече схващаше. Разбираше. Никога не съм. Вдигна рязко глава и в очите му проблесна раздразнение. Никога не съм чувал нещо толкова сбъркано през целия си живот. Отдръпнах се назад, все едно ме беше ударил. Майкъл се надигна целият наежен. Ти обичаше Дилан. Всички знаят, че обичаше сестра си. Не помръдна от болничното и легло. Негодувала си мъничко срещу нея. Е, и какво? Тя беше чудесно момиче, но Дилан имаше характера на майка ти и беше разглезена. Не ме обичаше. Посочи ядосано към себе си. Дилан беше бясна, защото си мислеше, че ти си откраднала една от играчките й. Също така беше гневна на целия свят, защото някакъв проклет никаквец сминал на червено и се блъснал в нея. Никой не можеше да я вини, че е ядосана заради това, но тя реши да излее гнева си върху теб. И ти търпеше. Понесе го по-добре от повечето хора, защото я обичаше. Не е престъпление да чувстваш известно възмущение. На това му се казва да си човешко същество, Далия. Това тук обаче. Посочи между нас двама ни. Да се отказваш от щастието си, за да изравниш някакъв нелеп космически резултат с Дилан, е повече от побъркано. Кипнах от гняв и скочих на крака. Можеш ли да си представиш колко ми беше трудно да ти призная това? Притиснах юмрук към гърдите си. Никой друг не го е чувал преди. Да, защото е сбъркано. Той прекоси помещението, стисна ме за раменете и сведе глава към мен. Гласът му беше тих, а думите му издаваха отчаяние. Налагаш усъкътен живот не само на себе си, Далия.
Искаш и от мен да водя такъв. И внезапно гневът ми се изпари. Изпълни ме още чувство на вина. Страхотно. Това не е честно. Не, но е самата истина. Обичала си сестра си, но колко обичаш мен? Плашеше ме колко много, ето колко обичах Майкъл Саливан. Той вдигна ръката ми със своята и я постави на сърцето си, та да почувствам бясното му туптене. Мога да съществувам без теб, Далия. Не мога да живея без теб обаче. Не ме карай да го правя. 31. Кръвта във вените ми кипеше от гняв, когато изключих телевизора. Иън Девлин беше направил сълзливо изявление по новините как според него шерифството и един конкретен детектив не само не се справят с задържането на престъпника, убил сина му, но също така смеят да припишат на него корупцията, случваща се там. Мръсник. Бяха го показали по националните новини. Изпълни ме сериозна загриженост за Майкъл. След като онази сутрин напуснах дома му, неспособна да отвърна на молбата му да го обичам, не успявах да прогоня от главата си израза на лицето му. По изключение, вместо да потуля всичко това дълбоко у себе си, отидох при Бейли. Тя вече не спеше в хотела, а се беше нанесла привон в неговата зашеметяваща мултимилионерска къща на плажа. Вон ми отвори по пижама и раздразнението бързо изчезна от лицето му, като ме завари на прага си обляна в сълзи и в неугледен вид. Бързо ме вкара вътре, а Бейли се появи на стълбите, облечена в халата си. Вон ни приготви чай и после дискретно изчезна обратно горе, та да мога да излея душата си пред най-добрата си приятелка. След това заспах на дивана им. Събудих се от аромата на кафе, което Бейли поднасяше под носа ми. Обясни ми, че Вон е тръгнал за хотела, макар да беше неделя и те двамата обикновено да прекарваха деня заедно. Бейли включи новините, докато дъвчех препечена филийка, и аз се разфучах на тема Иън Девлин. Звъннах на момичетата. Идват насам. Насочих раздразнението си към нея. Защо? Защото не го чувствам по силите си. Чертите й бяха напрегнати. Не знам какво да кажа, за да те убедя да се откажеш от духовния обет към сестра ти, поради липса на по-уместна фраза. Но мисля, че Джесика ще се умее да ти е от помощ. Тогава защо не повика само нея? Чувствах се сприхава и уязвима сега, когато най-големите ми страхове бяха излезли на светло. Бейли придоби замечтано изражение. Защото си мисля, че си права за Емари. Нещо в нейната ситуация не е наред и се надявам, че ако ти и Джесика и се доверите с вашите истории, след време тя ще ни вярва достатъчно да разкрие своята. С един куршум два заека, промърморих. Ако аз разполагах с потайно и мрачно минало, мигом бих го споделила с нея, за да съм и от помощ. За щастие, съм доста благословена с живота си. Изгледах я невярващо. Гаджето ти от 10 години ти изневери. Стю Девлин те нападна, а после сестра ти се пробва да продаде хотела ти под самия ти нос. Бейли махна с ръка. Това е детска игра, сравнено с онова, през което сте преминали вие, Джес. Въпреки неохотата ми да споделя с Емари и Джес, нямаше как да не призная, че бях любопитна за миналото на Джес. Докато чакахме момичетата, аз се измих и заех от Бейли клин и тениска. След като се почувствах като някакво подобие на човешко същество, слязох обратно долу и установих, че Емари и Джесика бяха пристигнали. Наблюдаваха ме с кръгли очи, преливащи от любопитство и огриженост. Да приключваме с това. Тръснах се на креслото с повече равнодушие, отколкото чувствах. Настанете се удобно, дами. Посочих към огромния диван във форма на Г. Щом като заеха местата си, изтласках страховете и нервността си и напомних сама на себе си как пред мен бяха Джеси и Емари. Можех да им имам доверие. Бейли също смяташе, че мога да им вярвам. Сега, като се бях разкрила пред Майкъл, изпитвах отчаяна потребност някой да ми заяви, че разбира защо според мен дължа нещо на Дилан. Майкъл не го беше разбрал. Категорично не. Бейли не го каза с думи, но имах усещането, че тя също не разбира. Така че разкрих цялата история пред Джеси и Емари. Започнах с това как срещнах Майкъл, как го обичах, докато бях с най-добрия му приятел, разказах им за замесването на Дилан, за нашето предателство, за злополуката, за нейната смърт, за майка ми и моето пиене, за това как Бейли ме спаси. Всичко. За щастие, сторих го без сълзи. Май ги бях използвала всичките у Майкъл. Казах им за предишната вечер и за моето покаяние.
Дневната беше изпълвена от крясъците на чайките и плисъка на вълните срещу колоните, подпиращи балкона на дневната. Приятелките ми мълчаха. Емари не можеше да промълви и дума, защото плачеше. Мило момиче, изпълнено с толкова много състрадание. По някаква странна причина почувствах, че може би аз трябва да утеша нея. Изражението на Джес обаче ме накара да застина. Имаше вид, като че е зърнала призрак. Джес. Разтревожих се. Тя се обърна към Бейли, а сините й очи гледаха разбиращо. Затова поиска да съм тук. Бейли кимна. Имам нужда от някой, който ще се умее да достигне до нея и мисля, че само ти би се справила. Защо? Защо, Джесика? Джесика изпъна рамене назад, сякаш се готвеше за битка. Ако не възразяваш, бих искала сега аз да ти разкажа моята история. Кимнах и ме изпълни странен ужас, без да разбирам защо. Много скоро щях да си обясня причината. Аз също имах малка сестра, промълви тя и се усмихна меланхолично. Беше балерина. Казваше се Джулия. Насочих очи към Емари и разбрах, че за нея това също беше нещо ново. Беше на 11, продължи Джес. Аз бях на 14. Родителите ни бяха много общителни хора и често поставяха нуждите си над нашите. Редовно ни оставяха сами и аз отговарях за Джулия. Леля ми Тереза я гледаше вместо мен, когато можеше, но в много случаи задължението беше мое. Бях на 14, исках да излизам с приятелите си. Тя направи гримаса и сведе очи към ръцете си. Притисна нервно върховете на пръстите си едни в други. Няколко години преди лятото, през което навърших 14, по-младият брат на баща ми Тони се беше завърнал в родния ни град. Обръщаше ни много внимание и аз му бях благодарна. Джес се изсмя с горчивина. Излизах с приятелите си, а той се грижеше за Джулия. Когато ме погледна, аз поклатих глава, защото част от мен не желаеше да чуе онова, което знаех, че предстои. Разчетох го в покрусата, която все още се тееше в дълбините на очите й. Един следобед се прибрах по-рано и тях ги нямаше. После чух някакъв звук от мазето. Емари издаде глух стон и Джес я стисна за ръката, без да откъсва очи от мен. Той изнасилваше я. Повдигна ми се и затулих уста, за да не извикам. Бедното момиче. О, боже мой! Видяното от Джес. Дори не можех да си го представя. Ако някой беше сторил това на Дилан, бих го убила. Втурнах се към тях, припомни си тя. Бях заслепена от ярост и това ми даде достатъчно сила да го дръпна от нея. Опитахме се да избягаме. Затичахме нагоре по стълбите, но той хвана Джулия. Аз я изтръгнах от ръцете му, но той връхлетя върху мен на върха на стълбите. Просна ме по гръб и ме удари с юмрук. Сестра ми извика и в следващия момент той вече не беше върху мен. В началото това ме дезориентира, но като се надигнах, видях, че Тони е притиснал Джулия към стената и я душеше. Тя вдигна ръце към шията си. Просто го знаех. Бях сигурна, че няма да ни пусне да излезем живи. Така че го убих, обяви с дрезгав глас и думите прозвучаха, сякаш са били изтръгнати от устата й. Неистовият ужас се обви около мен. Джесика. Взех един от стиковете за голф на баща ми и го ударих по главата. Той падна по стълбите и си струши врата. Обърса сълза и продължи. Джулия разказа на родителите ни и на полицията какво се беше случило и научихме, че я изнасилвал вече 2 години. Откакто е била на 9. Родителите ни бяха така погълнати от собствения си живот, а аз бях толкова само вглъбена тинейджерка, че не й бяхме обръщали внимание. Не бяхме забелязали знаците. Родителите ни пратиха на психотерапия, вместо да се погрижат сами, и Джулия се съсредоточи върху танците си. До степен на обсебеност. Очите й се отцъклиха блуждаещо. Когато не беше приета в школата на мечтите си, тя се обеси в мазето ни. Аз я намерих. Родителите ми обвиниха мен. Не желаеха да повярват, че насилието беше причинило цялата болка. Твърдяха, че е споменът как съм убила човек пред нея. Бях вледенена. От глава до пети. Тя беше така мила и сърдечна и се грижеше за хората. Помагаше им. Ненавистно ми бе, че има зад гърба си ужасно преживяване. Заслужаваше нещо много по-добро. Емари и Бейли плачеха и аз осъзнах, че моите бузи също бяха мокри. Очите ни се срещнаха и ни обгърна неизречена свързаност. Дълго време винях себе си. Исках да се само накажа, задето бях убила Тони, задето бях предала Джулия. Вярвах, че не заслужавам нищо хубаво.
че да водя празен живот е моето изкупление. Джес, изхлипах. Беше все едно тя е в моята глава, в сърцето ми. Вече не се чувствах сама. И после тя се надигна и прекоси стаята. Застана на колене пред мен и стисна двете ми ръце. Прекарах копър през зада, защото се боях да му кажа какво съм сторила. Страхувах се, че ще осъзнае как заслужава някоя по-добра от мен. Той ме накара да прозра истината. Любовта му, силата му ми помогнаха да открия покоя, който не вярвах, че заслужавам. Заслужавам го обаче. Тя притисна дланите ми към гърдите си, а очите й ме умоляваха. Къса ми се сърцето, задето си мислиш, че и ти не го заслужаваш. Заслужаваш го, Далия. Чувството за вина няма да си отиде от днес до утре, може би дори никога, прошепна Джес. Не и до край. Но да обичаш Майкъл, да позволиш на него да те обича, ще прави всеки ден все по-лесен. Знаеш ли какво е моето изкупление? Поклатих глава, неспособна да отроня и дума. Купър. Да знам, че го правя толкова щастлив. Че той се нуждае от мен. Това е моето изкупление. Изражението й стана ревностно. Не вярвам, че е нужно да се доказваш или да търсиш оправдание. Но ми е ясно, че ти вярваш точно в това. Така че, направи Майкъл своето изкупление. Надигнах се от креслото и обвих ръце около нея, вдъхнах силата й, поех я в себе си. Ако Джесика Хантингтън Лоусън беше способна да премине през подобен кошмар и след края му да е силна като този воин пред мен, тогава и аз го можех, за Бога. 32. Майкъл си пожела да отиваше в Купърс не за да разпита интровертния готвач Кросби, а за да удави собствената си печал. Следваше обаче единствената Индира за сега. Купър му беше звъннал да му съобщи, че е възможно Кросби да е видял Джаксън, но не бил напълно сигурен и не желаеше да пилее полицейско време. Изобщо не беше загуба на време за Майкъл. Той следваше всяка налична улика. Купър му кимна, щом прекрачи прага. На Майкъл не му обягна, че барът отихна леко и знаеше, че всички очи бяха върху него, когато Купър повдигна плота на бара, излезе иззад него и му направи знак да го последва до помещението отзад. Ядосане, задето ти звъннах, отбеляза той и преведе Майкъл по късия коридор към кухнята. Кросби внесе пълна яснота в мига, щом зърна Майкъл. Мразя проклети ченгета, отсече и разтръска металната кошница с пържени картофи. След като беше разголил душата си пред Далия сутринта, Майкъл не беше в настроение за повече тъпоти. Просто ми кажи какво си видял. Кросби изгледа сърдито Купър. Казах, че не съм сигурен. Майкъл штракна с пръсти пред лицето му и направи нетърпелива физиономия. Отговори на въпроса ми. Ето за това не ги обичам ченгетата, зарупта Кросби. Нямат грам маниери. Интересно е точно ти да го кажеш. Отговори на въпроса на детектив Саливан или ще пратя Айла. Майкъл нямаше представа защо появата на една от сервитьорките в кухнята би смутила готвача в такава степен, но се случи. Той изруга под нос и после погледна Майкъл като сприхав ученик. Имам каравана в Олк Медоуз. Майкъл кимна, добре запознат с района, след като беше претърсвал цял Хартуел за Джаксън. Тази сутрин, точно преди да се съмне, забелязах някой да се измъква от старата каравана на Уили Нетъл. Майкъл се обърна към Купър. Той почина преди 8 месеца, обясни Купър. Дъщеря му живее в Ню Йорк. Явно още не е дошла да я продаде. Боже! Кучи син! Майкъл беше кръстосвал целия окръг да го търси. Бяха пуснали пълен бюлетин за този мръсник по цялото източно крайбрежие, а той да се укрива под самите им носове. Как така аз не съм узнал за това? Купър направи гримаса към Кросби. Моля те, кажи ми, че не си бил наясно как караваната е празна и не си казал нито дума. Готвачът се начумери. Ако бях забелязал да се случва нещо странно, щях да съобщя. А и още не сме сигурни, че съм видял Фреди Джаксън. Мъж или жена? Ръст? Телосложение? Беше. Тъмно, произнесе снисходително бавно Кросби. Майкъл се постара да запази търпение. Но си забелязал някого. Също така си видял с какви размери е. Той се разшава смутено. Беше мъж. Но знам само толкова. Майкъл кимна рязко на Кросби, завъртя се на пети и извади мобилния си телефон. Джеф дигна след две позвънявания. Имам следа. Пит Кросби е забелязал мъж да напуска празната каравана на Уили Нетъл в Олк Медоуз малко преди зазоряване. Не може да заяви със сигурност, че е бил Джаксън, но мисля,
че си струва да се провери. Ще пратя двама помощник шерифи. Джеф въздъхна. Ако този кучи си не бил в града през цялото това време. Знам. Майкъл споделяше раздразнението му. Веднага тръгвам натам. Затвориха и Майкъл последва Купър навън от кухнята. Ще се радвам, когато всичко това свърши, отбеляза Купър. Да, не искаме незаловен убиец да подплаши туристите. Купър го изгледа кисело и Майкъл потърка тила си. Нямах предвид това, поясни. Киселото му изражение изчезна и беше заменено от загриженост. Добре ли си, Майк? И по-добре съм бил. Двамата отвориха заедно вратите. Майкъл си пожела да беше останал в коридора. Баща му стоеше пред бара с стисната уста и очи, приковани в брин, един от барманите на Купър. Какво правеше Ангъс Саливан в Хартуел, дявол го взел? Баща му извърна рязко глава към него. Все едно, че подът изчезна изпод краката му. Когато Ангъс заобиколи бара и спря пред него, както винаги Майкъл едва пребори потребността да обърне гръб и да си тръгне. Още преди да е отворил уста, му беше ясно, че Ангъс е пиян. Беше цяло чудо, че в това състояние се е добрал чак до Делауер. Точно алкохолът беше причината да предприеме нещо така нелепо като да посети сина си, да лясно да се разбере, че не иска да имат нищо общо. Майкъл ненавиждаше да е в едно и също помещение с баща си. Ако някой го погледнеше сега, никога не би допуснал, че някога е бил представителен на вид мръсник. Толкова добре изглеждащ, че беше подлъгал майката на Майкъл, най-хубавото момиче в Южен Бостън. На Майкъл му бе противно, че прилича на баща си и беше благодарен за чудото на генетиката, дало му русата коса на майка му. Тази мъничка отлика, която да го разграничава от мръсника пред него. Разбира се, Ангъс Саливан не беше същият като някога. Лицето му беше изпито от пушенето и имаше шкембе заради пиенето. Какво правиш тук? Майкъл беше благодарен, че прозвуча по-спокойно, отколкото се чувстваше. Баща му изкриви отвратено лице и отговори на висок глас. Дават те по новините. Непрокопсаният ми син го показват по новините. И всички ме разпитват защо синът ми пропилява значката, с която толкова се перчи, в това шибано малко градче. Боже, промърмори Купър зад него. Тилът на Майкъл пламна и той едва пребори потребността да кресне на баща си. Нима беше толкова повреден, та да измине целия този път, за да оплюва собствения си син. Не ми повишавай тон. Ангъс изкриви уста. Знам защо си тук. Преди Майкъл да е успял да отговори нещо, вечерта му се влоши още повече, когато вратата на Купърс се отвори с замах и вътре влетя Далия с Бейли по петите й. Мили Боже! Баща му се извърна да провери какво е привлякло вниманието му и в същия този момент Далия го забеляза. Облегчението по лицето й прерасна в объркване, когато разпозна Ангъс. Пристъпи към тях. Говорим за вълка, а той – в кошарата. Татко. Майкъл го стисна за ръката и го дръпна да се обърне обратно към него. В момента съм на работа, така че да излезем навън. Кажи каквото си дошъл да казваш и после се разкарай от моя град. Твоят град ли? Прихна шумно и целият бар замлъкна. Майкъл стисна основата на носа си, като че някак си това би предотвратило главоболието и заедно с това би накарало баща му да изчезне. Премести се в тази крайморска дупка заради онази зад мен. Мери си думите, предупреди Майкъл. Ангъс се подсмихна, когато Далия ги приближи, а очите му проблеснаха враждебно. А майка ти ми каза, че това момиче дори не те искало. Винаги си се смятал за нещо повече от мен, обаче не е така. Отказа се от пост, който би ме накарал да се гордея с теб, за да гониш някаква въртиопашка на източното крайбрежие, само за да се издъниш с шибано убийство. Тук съм да ти влея малко ум. Върни се в Бостън, майки. Престани да се правиш на глупак и веднъж накарай старецът ти да е доволен от теб. Преди Майкъл да е успял дори да формулира отговор, дали я приближи лице до това на Ангъс. Как смееш? Процеди към него. Той изръмжа и понечи да каже нещо, но тя вдигна длан пред самата му уста и го принуди да замълчи. Мой рете, това е моят град. И ти нямаш право да се появяваш просто така и да хулиш и обиждаш мъжа, когато обичам, човек, който се труди така усилено. Чуваш ли ме? Никога не ти е било известно какво е да си добър човек, така че как би го разпознало друг? Нямаш достоинство. И също така нямаш право да настояваш за каквото и да било пред Майкъл, като се знае на какви гадости си го подложил.
Остави това, дали ти се гордееш с него. Ти какво си сторил някога, което да направи него горд с теб? Тъй като все още беше замаян от изявлението и пред баща му, а не пред него, че го обича, реакциите на Майкъл бяха забавени. Баща му вече беше стиснал Далия за китката, за да сипе думи на отмъщение в лицето й. В един момент Ангъс беше пред него и докосваше Далия, а в следващия лицето му беше притиснато към бара и Майкъл му закопчаваше белезниците. Пиян си, обяви достатъчно силно, та клиентите да са наясно защо си служи с физическа сила. Сърцето му блъскаше от ярост. Можеш да прекараш известно време в окръжния арест, та да изтрезнеш, преди да подкараш колата си обратно. После се наведе и прошепна мрачно в ухото му. Докоснеш ли някога нещо мое, в това число мама, ще те довърша. Дръпна го нагоре и баща му се опита да се освободи от хватката му. Да го ударя ли? Купър имаше вид, сякаш това би му доставило удоволствие. Майкъл се изсмя, но му беше ясно, че е прозвучало повече като ръмжене. Какво ще кажеш да ми позволиш да го затворя в офиса ти, докато извикам помощник шериф? Трябва да отида до онази каравана. Купър кимна и Майкъл поведе баща си по коридора, а той не спря да се тегли. Набута го вътре и Купър заключи. Пиянските викове на баща му го следваха по обратния път. Дявол го взел, трепереше. Добре ли си? Какво? Заради него ли? Майкъл повдигна рамене и излъга. Още преди години престанах да му позволявам да ми влияе. Не, питам за Далия. Той изгледа гневно вратата, която щеше да го изведе обратно при нея. Тази жена ми размътва ума. Купър прояви съчувствие. И на мен ми се е случвало. Стегна се и се върна в салона, като се постара да пренебрегне разширените и загрижени очи на Далия. Всъщност мина точно покрай нея и се запъти навън. Не беше сигурен, че е в състояние да разговаря с нея, без да крещи. И плюс това всички зяпаха. Всичко, изречено от Далия пред баща му, беше прекрасно, но беше редно да го каже на него. Което го караше да подлага под въпрос мотива за откровенията й. Съжаление ли беше? От съжаление ли каза тя всичко това? Майкъл. Той продължи по пътя си. На лице беше прекалено много болка, която в момента той имаше нужда да задържи под ключ, а Далия имаше навика да отваря вратата към нея. Майкъл. Тя го стисна за ръката и нещо у него се пропука, когато се завъртя да я погледне. Красивото й лице беше изопнато от тревога. Говори с мен. За какво? Тросна се той. Заради тази проклета сцена вътре ли? За това, че се изправи пред тази пияна гадина, защото чувстваш съжаление към мен? Сведе глава, за да устреми яростта си право в лицето й. Не ми е притрябвало да ме съжаляваш. Тя видимо се втрещи. Не беше съжаление. Беше самата истина. Стисна го здраво, но той се освободи. Чертите издаваха неподправена упоритост. Днес осъзнах, че онова, което ти казах сутринта. То е. Трябва да се боря срещу него. Просто ми беше дошло до гуша вечно да се чувствам виновна, и мислех, че ако съм с теб, неизменно ще бъде така, но трябва да се отърся. Знам, че е време да се отърся от вината. Майкъл, повече боли да не съм с теб. Толкова много повече. Изказаното би трябвало да означава всичко за него. Точно това беше искал. Но в главата му не спираше да ехти гласът на баща му и сега изтеклите няколко седмици му изглеждаха по-различни, отколкото вчера. Възприеманото до сега като целеустремено следване на обичаната от него жена сега му се струваше повече като драскането на куче по вратата, за да получи огриски. В момента поставяше всичко под въпрос. Дали тя го обичаше, както той нея? Винаги ли щеше да представлява битка да бъде с нея и да я кара да е открита с него? Постоянно ли щеше да се чувства, сякаш се проваля? Точно както го караше да се чувства баща му? Трябва да вървя, промърмори. На работа съм. Обърна се да си върви, беше малко замаян, леко зашеметен, но отчете, че тя просто го остави да си тръгне. Знаеше, че няма да се бори за него. Майкъл. Той спря и се поколеба леко заради молбата в тона й. Знам, че от думите му боли. Разбирам го по-добре от всеки друг, така че когато обидата от тази ужасна сцена избледнее, когато отново си в състояние да ме видиш ясно, аз ще бъда тук. Този път завинаги. Думите й го обгърнаха, както би обвила ръце около него и би опряла глава в гърба му. Достатъчно ли беше това?
Можеше ли да й вярва, че утре няма да се събуди и да си спомни как има да плаща някакъв сбъркан дълг към Дилан? Изтощен отвъд всякакъв предел, Майкъл се отдалечи. Имаше да върши работа. Да залавя убиец. Поне това знаеше, че го може. Всичко друго щеше да почака. Веднъж да й се наложи тя да чака него. 33. Когато оставих мини купера си на моето паркомясто и излязох от колата, държах паниката си здраво под контрол. След сутринта ми с Майкъл, сърцераздирателните разкрития от страна на Джесика и така нужната ми перспектива, предоставена ми от тях, а накрая с блъсъка ми с Ангъс Саливан и унилата ярост на Майкъл, в момента не бях на себе си. След като чух историята на Джесика, се прибрах у дома, взех си душ и облякох чисти дрехи. Кръстосвах из апартамента си до изнемога, за да обмисля как да подходя към Майкъл, какво да кажа, и в крайна сметка реших да отида при него и да му заявя, че го обичам. Запътих се към управлението, където научих, че Майкъл е бил повикан в Купърс. Помощник шерифът промърмори как Майкъл е много търсен този ден и като стигнах в Купърс, където заварих Ангъс Саливан, схванах какво беше имал предвид. О, каква ярост ме обзе само! Никога не бях пожелавала да нараня някого, както го поисках за бащата на Майкъл. Как смееше! Кръвта ми още кипеше от сблъсъка ни, когато си отключих вратата на жилищната сграда. А Майкъл ми беше така бесен. Не го винях. Дори когато исках да му се разкрещя, пак не бях в състояние. Защото схващах. Разбирах го 100%. Когато един родител се проявеше като бащата на Майкъл, нямаше значение на каква възраст е детето. Жегваше те и те караше да се затвориш в себе си за известно време. Но той щеше да го превъзмогне. Знаех го. Щеше да намери изход. За пръв път имах надежда. Искрена надежда. Не се поддавах на паника. Не. Приглушен вик вляво от мен проби през размишленията ми, докато изкачвах стълбите. Сключих вежди, извърнах глава към апартамента на Айви и на остри уши. Силен трясък, последван от плътния баритон на мъжки глас запрати тръпки по гръбнака ми. Айви. Дявол го взел. Този ден наистина нямаше край. Промъкнах се обратно долу и бързо разкопчах каишките на обувките си, за да мога да се движа, без да бъда чута. Потреперих от допира с студените плочки под стъпалата ми и забързах към жилището на Айви. Притиснах ухо към вратата и отново чух приглушени гласове. Думите на мъжа бяха силни, но неясни. Все пак в тона му се долавяше възбуда. Реших, че е по-добре да ми се развикат, задето съм проявила любопитство, отколкото да пренебрегна усещането, сочещо ми, че Айви е в беда. Пробвах бравата и издържах дъха си, когато вратата се отвори с меко прещракване. Побутнах я леко и гласовете достигнаха до мен вече съвсем отчетливи. Престани да ме занасяш, захленчи мъжкият глас. Знам, че имаш пари. Този твой мъртъв годеник сигурно също ти е оставил купища. Изпълни ме ужас. Познавах този глас. Беше на Фреди Джаксън. Айви звучеше напълно хладнокръвно. Дори да ги имах, трансферът на подобна сума не се осъществява просто така. Лимитът за прехвърляния онлайн е 10 000. Тогава трябва да имаш нещо, което да мога да заложа. Бижута. Каквото и да е. Трябват ми пари, за да изчезна. За миг се зачудих как така някой, изплъзнал се от арест и последвала полицейска гонка, може да е толкова глупав. Паниката и отчаянието превръщаха хората в идиоти. Работата беше, че също така ги правеха опасни, а Фреди вече беше убил. Като си напомних това, обземе страх. Айви беше там сама с убиец. Отворих внимателно вратата и се вмъкнах в апартамента. Подът на Айви беше покрит с дебел килим, който поглъщаше стъпките ми, докато се движех по край стената. Късият коридор водеше до дневна точно както в моето жилище. Преглътнах буцата от опасения в гърлото си, а сърцето ми блъскаше все по-силно. Пренебрегнах студената пот, избила под мишниците ми и си наложих да надникна зад ъгъла. Фреди стоеше насред помещението в джинси и тениска, които изглеждаха прекалено големи за него. На главата му беше ниско нахлупена бейсболна шапка. И беше насочил оръжие към Айви. Айви не изглеждаше толкова лишена от емоции, колкото звучеше. Стоеше срещу него по тениска и долнище от анцук, а в очите й личеше страх. В облицована с плочки камина зад гърба й се валяха струшени стъкла. Дай ми парите и си тръгвам. Не ми ли ги дадеш, ще те гръмна в главата. Наистина ще го направя. Нямам какво да губя.
Мога да звънна на банковия си менеджер, отроня Айви и закима едва-едва. Но ще отнеме няколко дни. Ти слушаш ли ме, тъпа кучко? Вирна дулото. Нямам няколко дни. Инстинктите ми надделяха. В един миг бях зад стената, а в следващия се бях хвърлила към Фреди без друга мисъл в главата, освен да му попреча да застреля Айви. Стоварихме се на земята и до ушите ми достигнаха ругатните на Фреди. Пистолетът падна на плътния килим. Адреналинът бушуваше в мен, когато се хвърлих към него и ръцете ми се сблъскаха с тези на Фреди. Започнахме да се боричкаме. Малкото леке беше по-силно, отколкото изглеждаше. Разкрещях се разярено и вложих цялата си сила в схватката ни, но... Бум! Рамото ми беше прерязано от агонизираща болка, а аз се свлякох и се сгуших. По шията и ръката ми сякаш плъзна огън и аз не успявах да си поема въздух. Дали е Макгуайър? Бузата ми беше оцелена от нещо влажно и осъзнаването, че съм била заплюта, успя да пробие през болката. Напълно бясна аз се обърнах да го погледна и усетих, че по рамото ми се стича нещо топло. Кръв. Мръсникът ме беше прострелил. Това като мъж ли те кара да се чувстваш? Убиец? Креснах му и проскърцах с зъби от агония. Лицето му се изкриви злобно. Ето какво се случва на. Чертите му се отпуснаха изненадано. Той завъртя очи. И после се наклони към мен и се свлече на килима в безсъзнание. Примигнах шокирано и вдигнах очи към Айви, която размахваше една от статуетките на Академията за киноизкуство. Нима. Нима току-що го уби с Оскар? Не чух отговора на Айви. В полезрението ми се разпростряха черни точки. Безброй черни точки. И после вече нямаше нищо освен тъмнина. Звезда, звезда, звезда. До ушите ми достигаше в бесяващо бипкане, което ме изтръгна от съня. Идването в съзнание беше последвано от непоносима болка. Изпъшках и отворих очи с усилие, за да проверя какво пареше така на рамото ми. Пред мен изникна размазано лицето на Майкъл. Майкъл? Клепачите ми се спуснаха, без да имам думата за това. Далия, добре си. Ще се оправиш, обади се непознат глас. Пътуваме към болницата. Само се дръж. Наложих си да отворя очи, защото исках да обясня на собственика на непознатия глас как някой е подпалил рамото ми и да помоля да направи нещо по въпроса. Но думите не успяваха да преборят болката. Лицето на Майкъл отново се появи. Този път по-близо. Нещо стисна ръката ми. Майкъл. Той се надвеси над мен. Тук съм, скъпа. Не се давай, нали? Само не се предавай. Исках да измънкам добре, но тъмнината ме погълна отново, преди да успея да изтикам думата навън. 34. Отново бипкащ звук. Мили Боже, ужасно дразнещо. Този път, като изплувах от дълбините на безсъзнанието, болката в рамото ми не беше чак толкова силна. Никак дори. Клепачите ми тежаха и ми отне няколко опита и продължително примигване под флуоресцентното осветление, за да накарам очите си да останат отворени. Първият човек, когато видях, беше Майкъл. Той седеше отпуснат на креслото до мен с затворени очи, а лицето му беше по-бледо от обичайното. Почудих се какво ли прави в спалнята ми. После осъзнах колко беше високо леглото ми. И бипкането. Боже, бипкането. Огледах стаята, без да помръдвам глава, и осъзнах, че се намирам в болнично легло. В ръката ми беше забита игла от система. Бипкането идваше от мониторите над главата ми. Какво? В ушите ми проехтя силен гръм и аз потреперих. Беше спомен. Само спомен. Фреди Джаксън ме беше гръмнал. Възмущението ми предизвика движение и от дясното рамо по ръката ми се разля силна болка. Кучи син? Майкъл се събуди рязко. Гледаше ме с широко отворени очи и в тях се четеше неподправен ужас. Здравей, прошепнах. И после се случи нещо, на което никога не бях ставала свидетел. Майкъл Саливан захлупи глава в скута ми и заплака. Изпълни ме силна тъга. Протегнах здравата си ръка и зарових пръсти в косата му в опит да го утеша. Мили, произнесох успокоително. Добре съм, добре съм. Той потрепери под допира ми и усетих, че се бори да удържи вълнението си под контрол. Изправи се на креслото, потърка лицето си с ръце и се втренчи в мен, а тъмните му очи още блестяха от сълзите. После стана прав, надвеси се над мен и ме целуна. Вкусих солта от сълзите му върху езика си. След целувката прозвуча напълно съсипан. Повече никога не ми причинява и това. Протегнах ръка към лицето му и опрях длан в бузата му.
Обичам те. Докато го наблюдавах как се бори да овладее смесицата от чувства, аз се влюбих още повече. Как беше възможно, дори нямах понятие. И аз те обичам, отговори той с дрезгав глас. Толкова те обичам, че се кълна как това ще ме убие. Засмях се, а после изкривих лице, защото усетих силна болка в шията. Бях прострелена, заявих и прозвучах също толкова възмутена, колкото се чувствах. Лицето на Майкъл помръкна. Малката гадина ще си плати за това. В главата ми изникна спомен как Айви стовари Оскар върху главата му. Айви не го е убила, нали? Майкъл се подсмихна, макар ясно да долавях вибрациите на разтърсващия го гняв. Тази статуетка тежи над 3 кг и половина и му е докарала здраво сътресение, но не го е убила. За съжаление. Все пак в момента е под арест. Не е ли редно да го разпитваш? Плъзнах пръсти по устните му. Той обви длан около тях. Точно там съм, където е редно да бъда. Джеф води разпита. Трябва да му се обадя обаче. Обещах да му съобщя, щом се събудиш. Колко време бях в безсъзнание? Вкараха те право в операционната. Той насочи очи към стената зад мен, явно към часовник. Минаха няколко часа. Отново ме целуна нежно. Трябва да информирам сестрата, че си будна. И ще издира момичетата. Купаривон ги заставиха да отидат в кафето, защото ме владяваха леко. Усмихнах му се уморено. Можех да си представя. Звъннах на баща ти, добави той. Пътува насам. О, Боже, баща ми! Той ще се тревожи. Разбира се, че се тревожи. Баща ти е. Майкъл ме целуна. Добре, прошепна срещу устните ми. Отивам. Но ме целуна още веднъж. Майкъл. Помъчих се да му предложа утеха. Никъде няма да ходя. Ще съм тук, когато се върнеш. Обещавам. Мускулче върху челюстта му потрепна. Онова, което ти казах на еспланадата по-рано. Не го мислех. Ше-ше-ше-те. Знам. Аз обаче го мислех. Ще те чакам вечно, Майкъл Саливан. Той поклати глава. Не се налага чакане. Твой съм от първия ден. Звезда, звезда, звезда. След като лекарът дойде да ме види, разбрах защо Майкъл се беше стреснал така. Бях изгубила много кръв и им се беше наложило да направят преливане. Куршумът обаче беше преминал през рамото ми, бяха го открили в килима на Айви, така че това беше добре. Бях претърпяла разкъсване на меките тъкани, но бях млада и здрава и той беше уверен, че ще се възстановя напълно. Когато лекарят си тръгна, в стаята ми се скупчиха Бейли, Джес, Емари, Купър, Вон, Айрис, Айра и Айви, а Майкъл стоеше изправен до мен. Незадълго. Сестрата се появи заради шума, вдиган от приятелите ми, и настоя повечето от тях да излязат. Айрис сграбчи здравата ми ръка, преди сестрата да е успяла да я изведе. Никога няма да мога да ти се отблагодаря заради това, което си направила за моята Айви. Нито пък аз. Очите на Айра блестяха от сълзите. Няма нищо. Престорих се на хладнокръвна и безгрижна. Айви, която изглеждаше далеч по-освестена и жива, отколкото я бях виждала от много време, последва родителите си навън, но не преди да ми благодари. Ти ми спаси живота. Ти спаси моя, отвърнах. Тя кимна, но аз я извиках. Айви. Да. Не го пилей. Нещо ценно е. Айви кимна с треперене, преди да се изпари от стаята ми. Аз няма да изляза, отсече Бейли. Не повече от трима посетители наведнъж, настоя сестрата. Ние с Купър ще излезем, намеси се Вон в старание да умиротвори сестрата. Но можете ли да позволите на момичетата да останат? Те са като сестри за Далия. Две могат да останат или и трите, ако детективът напусне. Майкъл се напрегна до мен и аз го погледнах, а той скръсти ръце пред гърдите си. Да, не се канеше да си тръгва скоро. Аз мога да изляза, предложи Емари. Вон поклати леко глава към нея и после се обърна към сестрата. Мейбъл, нали така? Той я дари с така рядката си, но красива усмивка. Със сигурност няма да им откажеш възможността да постоят с най-добрата си приятелка. Тя е била прострелена и те са оплашени. Имат нужда да се успокоят. Мейбъл издиша шумно под авторитетния му поглед. Добре. Могат да останат. Но бъдете кротки. Госпожица Макгуайър има нужда от почивка. Купър потупа Вон по гърба и после се наведе да целуне жена си. Насочи очи към мен. Доскоро на теб, жената чудо. Завъртях очи в гримаса, но кимнах.
Вон ме изненада, като се приближи до леглото да залепи целувка на челото ми. Радвам се, че си добре. Не знам какво би правила тя без теб, кимна към Бейли. Усмихнах му се мило в знак на благодарност. Щом мъжете, с изключение на Майкъл, естествено, си тръгнаха, момичетата наредиха столове около леглото ми. След като ги уверих, че съм добре, започнаха да бъбрят за събитията от последните 24 часа. Гласовете им ме заливаха като успокояваща вана смехурчета и облегчението всичките ми сродни души да са събрани на едно място, ме тласна в изцеляващ сън. Звезда, звезда, звезда. В подсъзнанието ми се просмукваше шепот и ме теглеше нагоре, навън от тъмнината, докато клепачите ми не запърхаха срещу светлината. Зрението ми се проясни и аз огледах болничната стая, припомняйки си, че Фреди Джаксън ме беше гръмнал. Последният път, като бях будна, в стаята с мен бяха момичетата и Майкъл. Сега бях обградена. Явно Мейбъл беше изгубила битката с напористите Макгуайър. В рамото ми се пробуди болка, но независимо от това аз се усмихнах на семейството си. Татко заемаше креслото, на което беше седял Майкъл при първото ми събуждане. Шепнеше през леглото към Дарак, който се беше облегнал на стената с кръстосани глезени. Давина седеше до татко, беше се сгушила с колене, притиснати към гърдите, и глава, опряна на ръката, все едно е заспала. Дърмът се беше проснал на кресло от другата страна на леглото ми, беше отпуснал глава назад и хъркаше с отворена уста. Как се очаква човек да се възстанови от прострелване при такава шумотевица? Изруптах. Далия. Татко прозвуча по-силно, отколкото беше възнамерявал. Скочи от креслото и притисна буза към моята. Боже, камбанке, уплаши ме до смърт. Добре съм, татко, потупах го по гърба. Вече будни, дърмът и давина се изредиха да ме прегърнат предпазливо, след като Дарак ме пусна. Криста е в кафето с момчетата, обясни Дарак. Всеки момент ще се върнат. Астрид беше извън града, добави давина. Но днес ще хване самолет до тук. Аз. Съобщих на мама, обяви колебливо дърмът. Тя. Няма да дойде. Макар да не се изненадах, стана ми криво. Това, че майка ми ме изостави, винаги щеше да бъде дълбока рана в гърдите ми. Аз приключих с нея, процеди Дарак. Потрепнах, защото не желаях подобно нещо. Дар, не дай. Не, Далия. Ако детето ти е прострелено, натоварваш си задника на самолета, та да се увериш, че е добре. Вече не искам да имам нищо общо с нея. Дар. Баща ми поклати глава. Остави Далия да почива. Брат ми сподави нетърпелива въздишка. По дяволите, съжалявам, хлапе. Всичко е наред. От темата ме болеше прекалено много. Насочих очи към баща си. Къде е Майкъл? Баща ми притисна дланта ми към бузата си и освен, че видях, аз също така почувствах усмивката му. Принудих го да се прибере и да вземе душ. Това беше преди 10 минути, така че, подозирам, ще се появи обратно след още 10. Беше себично, но се радвах. Исках го до себе си. Съжалявам, задето ви уплаших така. Няма спор, уплаши ни, съгласи се татко. Но няма как да ти се гневя, като се има предвид, че си спасила живот и си помогнала на ченгетата да заловят убиец. Върховете на ушите ми пламнаха. Като го формулира така, прозвуча много възвишено. Те се засмяха и давина ме побутна по крака. Винаги съм твърдяла, че имаш комплекс за герой. Оставих се да бъда обгърната от закачките на семейството си. Недълго след това се наложи да извикаме сестрата, защото изпитвах болки. Тя позволи на близките ми да останат и не каза нито дума, когато Майкъл се върна и се добави към бройката. Той ме целуна по устните пред всички и изобщо не даде вид да го е грижа заради болничния ми дъх. Гладна ли си? Попита. Бях. Мъничко. Майкъл ме хранеше с лъжички желе и аз му се ухилвах след всяка, с което го карах да се подсмихва. Въпреки болката всичко беше прекрасно. Вече не се чувствах чак толкова ядосана заради огнестрелната рана. Бях жива. Имах семейството си до себе си. Бях влюбена. И се чувствах силна, заредена с мощта на прошката и обичта. 35. Три месеца по-късно, меката слънчева светлина се процеждаше през тънките пердета, закачени от Далия на прозореца в спалнята. Струеше върху леглото и ми супряна върху дланта си брадичка Майкъл гледаше Далия, докато спи.
Предишният ден бяха свалили превръзката за обездвижване на ръката и за пръв път от 3 месеца той я виждаше да изглежда спокойна в съня си. Още изпитваше малко болка. Беше извадила късмет, нямаше засегнати кости, но според Майкъл нямаше да е напълно здрава поне още няколко месеца. Дългите й мигли запърхаха в съня и той се изпълни с доволство. Тя беше красива. Не й беше нужен грам грим, за да е хубава. Красотата се излъчваше от нея. Дори с по-голяма сила, откакто се беше притекла да спаси Айви Грин и му помогна да залови Фреди Джаксън. Нищо не беше в състояние да подготви Майкъл за почти парализиращия страх, изпълнил го, когато зърна Далия, изнасяна от сградата на носилка. Да седи до нея в линейката, докато тя лежи в безсъзнание с лице бяло като тебешир. Простреляна. В този момент му стана ясно, че е грешал, като заяви как би могъл да съществува без нея, но не и да живее. Майкъл осъзна, че няма как да съществува в свят, в който нея я няма. И не даваше 5 пари, че това го прави слаб. Протегна се и прокара кокълчетата си надолу по ръката й. Те бяха двойка, той и тя. Двете половинки на едно цяло. Никой не беше завършен без другия. Да живеят заедно, беше абсолютното доказателство за това. Майкъл се нанесе при нея за периода на възстановяване, за да й помага. Помагаше й да си взема душ, държеше я, когато се събудеше, плувнала в пот заради кошмар, нещо типично за жертви на огнестрелни рани, и обсъждаха страховете й, защото тя не желаеше да подновява срещите си с терапевт. Кошмарите в крайна сметка отминаха. Но Майкъл така и не си тръгна. Тя го накара да обещае, че няма да си тръгва. Най-лесното обещание, което някога му се беше налагало да дава. Тя се размърда в съня си и той забеляза, че бърчи леко нос. Начумери се към рамото й. Беше легнала на него. С внимателни движения Майкъл я обърна по гръб и тя простена в съня си. Стонът й го накара да изругае под нос. Въпреки раната тази хитруша Далия не пропускаше да го докосва чувствено при всяка паднала и възможност. Майкъл се ухили и се отпусна по гръб. Беше го придумала на любовни игри около 6 седмици, след като беше простреляна, и той се поддаде, защото нямаше друга жена на света, на която да е по-трудно да се устои. Без секс обаче. Това я беше ядосало, но беше за нейно добро. Нямаше как да го направят, без да натоварят рамото й. Той потърка очите си с ръка. Не беше лесно да чака отново да бъде с нея. Майкъл почувства в основата на гръбнака и в члена му да се наслагва топлина, така че тласна мислите си в друга посока. Скоро трябваше да става за работа. Дали е също? Сега, когато лятото беше настъпило, сезонът в Хартуел беше в разгара си и магазинът и трябваше да бъде отворен. Майкъл осъзнаваше, че за нея е най-добре да е там, да води живота си възможно най-нормално, но също така помоли да наеме някого временно да й помага в магазина. 17-годишна ученичка в школа по изкуства, чието заможно семейство притежаваше лятна къща в Глейтс, мигом се беше хвърлила на възможността да работи с нея. Надали я и доставяше удоволствие да обучава момичето на металообработване, така че и двете страни бяха печеливши. Колкото до самия Хартуел, мъчеше се отново да стъпи на крака. Фреди Джаксън не получи право на освобождаване под гаранция, така че беше в ареста и чакаше процеса си. Девлин. Май щяха да се измъкнат чисти от цялата работа. Фреди беше признал, че им е предоставил поверителна информация и е подлагал на тормоз представители на обществеността по искане на Девлин. Девлин беше арестуван, но им се наложи да го пуснат на базата на недостатъчни доказателства. Мръсникът. В показанията на Фреди не се съдържаше нищо солидно, което да го свърже категорично с Девлин. Обясни, че при появата на Майкъл изпаднал в паника, боял се, че ще изгуби всичко и отишъл при Стю за помощ. По думите му Стю му заявил, че това вече няма да представлява проблем. Ченгетата ще ли да открият толкова много кокаин в апартамента на Фреди, че да го приберат за много дълго, та да няма опасност той да оплеска всичко за семейство Девлин. Когато Фреди се помъчил да се разбере с него, Стю повтарял, че няма представа за какво говори Фреди, смеял се, сякаш всичко това било шега. Фреди се разфучал. Стю му се нахвърлил агресивно и Фреди го гръмнал. За момента Девлин кротуваха. Но Майкъл беше твърдо решен да спипа Девлин. Щеше да намери начин. Беше им от помощ, че медийният фурор, разразил се, след като Фреди простреля Далия, беше утихнал.
Участието на Айви Грин беше прекалено вълнуващо за медиите, така че Хартуел се задържа в новините с седмици. Задъхан тих стон накара Майкъл да завърти глава и видя Далия да примигва срещу светлината. Оградените и от тъмни мигли очи с цвят на камбанка се взряха сънливо в неговите. Тя му се усмихна очарователно, а тръпчинката й се заигра на криеница с него. Здравей! Здравей и ти! Той се претърколи на една страна. Как е рамото ти? Тя се избута до седнало положение и направи гримаса. Само лека болка. Спеше на него. Наложи ми се да те обърна по гръб. Далия му отправи похотлив поглед. Съжалявам, задето съм го пропуснала. Той изръмжа отчаяно. Не започвай. Тя се обърна и той разпозна палавите искри в очите й. Бог да му се притече на помощ и да го спаси от тази изкусителна. И Господ го чу. Далия примигна и лицето й помръкна леко. Току-що си припомних съня си. Фу, не беше хубав. Изгледа го смръщено. Майкъл се понадигна и опрява с главницата си в таблата на леглото. Подозирам, че не съм се държал подобаващо в този сън. Тя присви очи, плъзна ги по голото му тяло и ги насочи обратно към лицето му. Беше на дъсчената еспланада заедно с бившата си жена. Виках името ти, но после се появи малко момченце, което изглеждаше точно като теб. Ти хвана неговата и нейната рука и си тръгнахте. Е, това определено не го беше очаквал. Хей! Посегна към ръката и я притегли нежно към себе си. Тя се облегна на таблата, с поглед, прикован в свързаните им ръце. Майкъл опря пръсти в брадичката и я принуди да го погледне. Преминахме през толкова много. Няма как след всичко това да се чувстваш несигурна заради Кирстен. Дали я поклати глава? Не е това. Може би сънят беше повече за детето. Тя видимо се поколеба и после пое дълбоко дъх. Той долови треперене в дишането и това го направи нервен. Още ли искаш деца? С мен? Честно казано, не се беше замислил за това от дълго време. Но не беше нещо, което имаше нужда да претегля. Отговорът беше ясен. И мисълта го изпълни с толкова много очакване, че почти не можеше да го понесе. Искам го. Гласът му беше зареден с емоции. Нейната усмивка беше бавна и несигурна. Отказах се от тази си мечта преди много време, защото не исках брак и деца, освен ако не е с теб. Не казвам, че трябва да се хвърляме през глава. Той я целуна страстно и опря чело в нейното. Определено е вариант за нас. Помълчаха, поглъщайки идеята за красивото бъдеще пред тях. После тя прошепна. Чуваш ли се с нея? С Кирстен? Някога изобщо? Не, отговори той. Като заяви, че иска да приключим, имаше предвид напълно. Не го ли усещаш странно? Поне малко. Прекарали сте заедно 4 години. Майкъл помисли за кратко с ясното съзнание, че отговорът му беше по-важен, отколкото би желал. Най-накрая отвърна. Усещам го като странен сън или друг живот. За мен нищо не е така истинско като да съм с теб. Знаех, че сънят ми за бившата жена на Майкъл просто е глупав сън. След преживените от нас травми бившата му жена нямаше да бъде поредната. Но трябва да съм се тормозила подсъзнателно дали за Майкъл е било така лесно да се откаже от тези отношения, както твърдеше. Може да беше коравосърдечно от моя страна, но се радвах, че остави Кирстен да си тръгне с такава лекота. След като бях живяла 3 месеца с него, като знаех каква наслада носи това, макар да ме вбесяваше с изискването си за ред и с здравословното си хранене, бях развила силно чувство за собственост. Мразех, задето и друга жена е познала това. Исках да я изтрия от спомените му и това беше себично и неандерталско, но мен не ме беше грижа и грам дори. Милите му думи на утеха ме разтопиха искрено, както и да знам, че някой ден ще имаме деца. Това подпали у мен пламък, който беше неочакван, но добре дошъл. Повдигнах се над него и прехвърлих крак, за да го възседна. Пренебрегнах будежа в рамото си. Какво правиш? Гласът на Майкъл беше дрезгав, когато ме стисна за кръста. Овладях изражението си и изхлузих тениската си през главата, като стоически си попречих да потрепна заради болката в рамото. Не носех сутиен, така че вече бях готова да действам. Майкъл спусна разгорещения си поглед върху гърдите ми и дланите му на кръста ми се напрегнаха. Далия, произнесе. Единствено мъничко любовна игра. Поклатих глава, така готова да го поема в себе си, че едва издържах. Базите са нещо прелестно. Дори феноменално.
но аз съм готова за Холмлън. Вмъкнах ръце между нас и избутах чершафите около кръста му. Майкъл ме стисна за ръцете, за да ме спре. Рамото ти. Много по-добре е. Наведох се напред и залепих целувка на великолепната му уста. Беше си обръснал брадата 3 дни по-рано и аз не можех да реша дали тя ми липсва, или обожавам отново да мога да виждам цялото му красиво лице. Ще те яздя. Нежно. Бавно. Той се втвърди под скута ми. Далия. Целунах го дълбоко и жадно и когато той падна във властта на чувствените ни целувки, смъкнах надолу бельото си и спрях, колкото да се отърва от него напълно. Редно е да изчакаме, промърмори Майкъл, докато ме поглъщаше с очи. Е, да, но не звучеше особено убеден. Избутах завивките и дръпнах долнището на пижамата му, та да разкрие ерекцията му. Нека се събуя, изръмжа той. Не. Почти ми потекоха лигите, като го видях така възбуден и твърд. Не мога да чакам. И после без предисловие аз го възседнах, насочих го между бедрата си и се отпуснах надолу с въздишка на пълна наслада. Не отне дълго. За никого от двама ни. Стигнахме до край заедно, притиснати силно един към друг, с мускулите във вътрешността ми пулсиращи около Майкъл всеки път, щом той промърмореше, допрялост ни до кожата ми, обичам те. Епилог. Докато крачеше през шерифството, Майкъл беше в добро настроение. Повече от добро. Феноменално. Продължаваше да превърта в главата си спомени от сутринта отново и отново и му беше ясно, че на лицето му се мъдри глупава усмивка. Когато Бриджит му съобщи, че Джеф иска да го види веднага, щом дойде, той изруга на ум. Имаше нещо. Дявол го взел. Все така се случваше, когато човек е в добро настроение. Майкъл въздъхна, кимна за поздрав на колегите си в офиса и пое към този на Джеф. Всичко между него и шефа му беше уредено. Когато Майкъл се нанесе при Далия, възникна леко напрежение, но Джеф беше солиден мъж. Като видя колко е щастлива Далия, прие го до толкова, че да потърси приятелство извън работното място. Никак не бе изненадващо. Сега Майкъл броеше Джеф за свой добър приятел. Това, че го викаше спешно в офиса си, не беше добър знак. Още преди да стигне, Джеф се появи в коридора. Кимна на приближаващия Майкъл, а цялото му същество издаваше важността на случващото се. Какво става? Имам нужда от теб в стая за разпити номер 1. Гласът на Джеф беше тих. Тази сутрин имаме посетител. Самопризнание за убийство. Майкъл разтвори шокирано устни. На Стю Девлин. Джеф поклати глава. Не, признанието на Фреди още важи. Направи знак на Майкъл да го последва. Докато вървяха към стаята за разпити, мислите на Майкъл се надпреварваха. В Хартуел не беше имало убийства 12 години, а сега 2. Дотук с спокойния живот. Джеф го пусна да влезе и очите на Майкъл се спряха върху самотната фигура до масата. Млада жена. Те Джеф седнаха срещу нея и тя ги погледна с големите си синьо-сиви очи. Тъмно-русата и коса беше подстригана късо и се скосяваше по край тясната й челюст. Майкъл я огледа. Красива, но една идея прекалено слаба. Скулите й бяха силно изявени, а очите хлътнали. Имаше вид, сякаш може да бъде отнесена от вятъра. Изражението й можеше да се определи като ужасено. Майкъл усети безпокойство. Ребека, това е детектив Майкъл Саливан. Той ще присъства на разпита. Тя стрелна Майкъл с нервен поглед и стисна малките си длани една до друга пред себе си. Кимна. Джеф включи дигиталното записващо устройство и го постави по средата на масата. Моля, посочи името си за протокола, заговори Джеф. Тя облиза сухите си и напукани устни. Аз съм Ребека Розали Девлин. Изненада накара Майкъл да застине на място. Какво ставаше, мамка му? Аз те посъветвах, Ребека, да не даваш показания без присъствието на адвокат, но ти избра да го направиш без такъв, вярно ли е? Да, прошепна тя. Моля, опиши ни със свои собствени думи защо си тук, Ребека. Тя прехвърли поглед между Джеф и Майкъл и от бузите й се изцеди и малкото цвят. Тук съм, за да призная за убийството, което прикрихме с брат ми Стюарт Девлин преди 4 години. Неизменно професионалист, Майкъл запази безизразно изражение, но вътрешно ликуваше. Ами, мамка му, помисли си. Това не го бях забелязал да се задава. Мисля, че няма да е зле да покани Майви на дамските ни сбирки, обяви Бейли. Крачехме с нея, Емари и Джес по дъските с замразени прелести в ръцете. В
В книжарницата беше прекалено горещо, така че бяхме затворили магазините си през обедната почивка на Джеси си купихме сладолед, та да отпразнуваме свалянето на ограничителната ми превръзка. Аз съм за, кимнах. Сега Сайви ни свързва нещо сериозно. Беше самата истина. През трите месеца, откакто Фреди ни нападна, Айви наминаваше през магазина ми всяка седмица, за да побъбрим. У нея все така се долавяше някаква отнесеност, все едно в главата си обитаваше някакво далечно място, до което ние, останалите, нямахме достъп, но все пак имаше голямо подобрение. То се знае, мразеше апартамента си, така че временно се беше върнала при родителите си. На път беше обаче да се здобие с много хубав имот на Джонсънс Крик. Не желаеше да се връща в Холивуд, но отказваше да обясни защо, и единствено можехме да гадаем за причините. Беше се обърнала отново към писането, което аз приемах за добър знак. Също така пак бяха започнали да прекарват време с Бейли, а около Бейли Хартуел не беше лесно човек да остане нещастен задълго. Знаех го от първа ръка. Джес повдигна рамене. Разбира се. Нямам представа дали ще открие нещо общо с зашеметяваща холивудска сценаристка, но съм в играта. Тя не е такава, увери я Бейли. Айви е способна да се спогоди с всеки. Повървяхме в мълчание, Емари още не беше дала одобрението си на идеята. Спогледахме се с Бейли и после Джес, а Емари продължаваше да се взира право напред. Побутнах Емари. Ем, ужасно си мълчалива. Тя стисна здраво красивата си уста. Не сме в гимназията. Не ви е нужно моето разрешение, за да включите някого в групата ни. Но. Няма но. Има но, заключи Джес. Определено има но, додаде Бейли. Голямо но. Емари завъртя очи. Не е нищо. О, за Бога, изплюй камъчето, подкани Бейли. Емари се изчерви и я изгледа свирепо. В това също разчетох добър знак. С всеки изминал ден тя ни се доверяваше повече и се държеше по-естествено. Престани да се опитваш да ме засрамиш. В такъв случай говори. Бейли отхапа от сладоледа си и направи физиономия. Замръзна ми мозъкът. Не е заради Айви. Емари спря и се облегна на парапета, устремила поглед към океана. Последвахме примера и се скупчихме около нея. Вас, момичета. Приемам ви като свое семейство. Около вас се чувствам комфортно. Боя се, че ако се добави още някой, това ще се промени. Притиснах се към Емари и залепих любяща целувка на голото й рамо. Тя погледна изненадано надолу към мен и се усмихна широко. В такъв случай ще изчакаме. Да, съгласи се Бейли. За още известно време можем да сме само ние. Това е изключително себично от моя страна, отбеляза Емари. Айви сигурно също се нуждае от добри приятели. Има си Бейли. Това би стигнало на всеки, че може и в повече да дойде. Хей! Перна ме по рамото най-добрата ми приятелка. Престорих се, че потрепвам. Рана от изстрел. Лицето й пребледня. О, боже мой, толкова съжалявам. Ухилих се. Погрешното рамо. Такава си гадина. Та какво беше онова за гимназията? Обърна се Джес към Емари. Емари не се усмихна. Можем да поканим Айви на дамските ни сбирки. Държа се себично. Да видим как ще тръгнат нещата, предложи Джес. Да ги оставим да се наредят по естествен начин. Емари видимо се отпусна и останахме да стоим там, приятно смълчани, наслаждавахме се на отблясъците на слънцето върху водната повърхност, на плискането на вълните, на смеха на деца, докато тичаха в кръг около родителите си по мекия и горещ пясък. Чайките крещяха над главите ни, а някъде в далечина се чуваха звуците от ротативки. Тук съм почти от 10 години, промълвих. И никога не съм била по-щастлива, отколкото сега. Бейли плъзна ръка около кръста ми и ме стисна леко. Както изглежда, нещата си идват по местата. Да, обади се Джес. По този повод. Обърнахме се към нея в очакване. В очите й блестяха сълзи. Сълзи на щастие. Бременна съм. Убедена съм, че възторжените ни писъци изплашиха всичко живо наоколо, но не ни беше грижа. Скупчихме се около Джес, изредихме се да я прегърнем и я засипахме с въпроси. Да, разбира се, че Купър знае, изсмя се тя на въпроса на Бейли. Как, защо, кога? Избъбрих. Правим опити от известно време и бях започнала да се тревожа, че аз не мога. Но ето че се случи. Изглеждаше облегчена.
Купър пърха около мен, защото не му е известно, че когато жената е навършила 35, се брои за бременност, взряла възраст и се изискват повече тестове. Да не ти е много горещо? Поинтересува се Емари. Да се преместим на сянка. Добре съм, увери я Джес. Моля ви, не започвайте и вие да пърхате. В кой месец си? На 20 седмици е. Искахме да мълчим. Спонтанните аборти са нещо често през първите седмици. Крачехме към Мейн Стрит и чертаехме бъдещето си на Лели. Наистина всичко си идва по местата, въздъхна блажено Бейли. Сега само ни трябва Емари да си намери някого. Да, убедена съм, че ще забърша желан ерген с моите остроумни отговори и отлично обиграно умение да съблазнявам. Изсумтях на сарказма на Емари. Бейли завъртя очи. Ама и ти сега, що за нагласа е това? Базирана на откровеност. Погледът ти стана меланхоличен. Да фокусираме желанията си върху нещо, което е възможно да се случи. Да кажем. Обърна се към мен. Върху годежа ви с Майкъл. Ухилих и се не само защото ме използва да отклони огъня от себе си, но и заради мисълта да бъда годеница на Майкъл. Някой ден. Чувствах абсолютна увереност в това. Звезда, звезда, звезда. Същата вечер си отключих вратата на апартамента, понесла храна за вкъщи в ръка. Майкъл беше звъннал да ми съобщи, че приключва в управлението и се спряхме на китайска кухня. Той беше маняк на тема здравословно хранене, но аз го убедих, че да се подлези веднъж месечно няма да го убие. Като затворих с него, сестра ми се обади да провери как съм. Всеки ден се чувах поне с един от членовете на семейството си, но не се оплаквах. Беше направо върхът. Освен това след 2 седмици дарак, Криста и момчетата плюс татко пристигаха на почивка в Хартуел. През някои от уикендите Давина, Астрид и Дърмът също щяха да наминат. Нямах търпение. Оставих кутийките на кухненската маса, изпълних въртеливо движение с рамото си и потрепнах. Майкъл щеше да ми дръпне конско, задето бях качила храната и може би щеше да има право. Порицах сама себе си заради проявяваното нетърпение да съм напълно здрава и се запътих към спалнята да се преоблека в клин и удобна тениска. Като поех към дрешника обаче, нещо лъскаво върху леглото привлече погледа ми. Намръщих се, защото, когато Майкъл го оправи сутринта, отгоре нямаше нищо и приближих. Пулсът ми се ускори, когато разпознах предмета там и заобиколих леглото с треперещи крака. Стоях и се взирах надолу, а кожата по цялото ми тяло настръхна. Сребърната брошка, която бях изработила за Дилан, лежеше между възглавниците ни също като мост. Сребърната розичка, държана от мен заключена в съндъче с съкровища, за чието съществуване бях убедена, че Майкъл дори не знаеше, сега беше на леглото ни. Земята вика Далия, проби гласът на Майкъл. Вдигнах очи, изненадана да го заваря да стои на прага. Той се намръщи. Добре ли си? Сведох очи към брошката. Ти ли я сложи там? Майкъл се вгледа и после повдигна рамене. Не. Какво е това? Знаех, че казва истината, и това накара косъмчетата по ръцете ми да штръкнат. Дилан. Без да му отговоря, аз се втурнах към дрешника и дръпнах малката декоративна табуретка, която държах в ъгъла на стаята. Онази, върху която обикновено струпвах дрехи и това докарваше гаджето ми до лудост. Стъпих на нея, разбутах кутиите с обувки на горния рафт и заопипвах за съндъчето си с съкровища. Далия, какво правиш по дяволите? Изпухтя Майкъл. Пази си рамото. Пазя го, отвърнах и измъкнах съндъчето. Все така беше заключено. Скочих от табуретката, отминах крайно озадачение Майкъл и се втурнах към скрина в дневната ни. Претърсих го, за да открия нужната ми кутия за дрънкулки. Измъкнах я навън и я отворих. Мъничкият познат ключ лежеше вътре. Ключът за съндъчето ми с съкровища си беше вътре. Точно където го бях оставила. Искаш ли да ми обясниш какво се случва? Майкъл ме последва обратно в спалнята при съндъчето ми. Вътре се съдържаха писма между мен, Давина и Дилан, разменени, когато бяхме по-млади. Писма от Леля ми Сесилия. Отрязък от билет за кино от първия филм, на който ме заведе Майкъл. Писмо, пратено ми от баща ми, веднага щом се преместих в Хартуел. Нямаше брошка, макар да я бях държала заключена вътре от години. Нямаше брошка. Защото тя се беше озовала на леглото. Някак си. Затворих съндъчето и пак обиколих леглото, за да се вгледам в брошката.
Дилан. През мен протече невероятно чувство на покой. Вдигнах към Майкъл пълните си със сълзи очи. Какво пропускам? Усмихнах се и сълзите бликнаха. Дилане. Майкъл мина покрай леглото, а аз се протегнах към брошката. Стиснах я в дланта си и се обърнах, а той обви ръце около тялото ми. Прелях се в него. Изработих я за нея. Преди много години. Това е единствената нейна вещ, която запазих. Майкъл посегна с едната ръка, а другата задържа плътно притисната към мен. Помня я. Красива е. Държах я заключена в съндъчето си с съкровища, Майкъл. Сега вече го осени разбиране. И не си я вадила оттам. Поклатих глава. Дори не съм я поглеждала вече от години. Беше заровена чак на дъното. Дойдох да се преоблека и тя беше. Там. И мислиш? Мислиш, че е била Дилан? Долавях несигурността в гласа му. Майкъл беше реалист, не се поддаваше на полети на фантазията, нито вярваше в духове, но обстоятелствата бяха странни и той беше свидетел. Не бях сигурна дали е била Дилан. Преди никога не бях вярвала в подобни неща. Но нещо в душата ми се избистри при мисълта, че малката ми сестра беше намерила начин да ми прати послание. Да ми даде да разбера, че се радва за нас с Майкъл. Не знам, прошепнах. Отвътре ме сгря необятна радост и бях на път да се пръсна. Но ми се ще да мисля така. От очите на Майкъл застрои обич и той сведе глава да ме целуне нежно. Обичам те, Майкъл. Знам. Ръцете му се затегнаха около мен. Аз също те обичам. Ще го повтарям, докато не ти омръзне да го чуваш. Ще го повтарям заради всички случаи, когато съм го оставила неизречено. В плана ти има само едно слабо място, отговори Майкъл, спусна ме нежно на леглото и покри тялото ми със своето. Никога няма да ми омръзне да го чувам, скъпа. Нито в този живот, нито в следващия. Благодарности, феновете на поредицата за дъсчената Есплана в Хартуел трябваше да изчакат малко по-дълго от обикновено за тази книга и аз ви благодаря не само за търпението, но и за подкрепата към тези герои и света им. Особено силна благодарност дължа на полските си читатели, които прегърнаха поредицата за Хартуел. Вашият интерес към нея ми даде нужното вдъхновение да напиша страстната история за втория шанс за любов на Далия и Майкъл. Благодаря ви! В по-голямата си част писането е самотно занимание, но издаването на книги със сигурност не е. Благодаря на прекрасната ми издателка Дженифър Съмърсби Янг, талантлива и духовита жена, която винаги ме държи в релси. Ти ме направи по-добър писател, приятелко. Благодаря ти. Благодаря и на моята най-добра приятелка и изключителен пиар Ашли Инуакър, задето пое всички дребни неща и ме подкрепя във всичко. Животът на писателя не спира с края на книгата. Работата ни се простира отвъд писаното слово към маркетинг, реклама, графичен дизайн, отразяване в социални мрежи и прочие. Помощта от сведущите в тези области е неизмерима. Благодаря на всеки един блогър, инстаграмър и любител на четенето, които помогнаха за популяризирането на книгите ми. Високо ценя отзивчивостта ви. В този дух огромно благодаря и на всички фантастични читатели в частната ми Facebook група Кланът Макбукиш насам. Карате ме да се усмихвам всеки ден. Както винаги, благодаря на моя агент Лоран Абрамо, задето даде възможност на читателите по целия свят да открият думите ми. Безкрайно съм ти признателна. И накрая, най-голямата благодарност е към теб, моя читател.